Джим Бъчър, безумна луна. Глава едно. Нямам навика да следя внимателно фазите на Луната. Затова не знаех, че от мига, в който една вечер, когато в кръчмата на маканали на масата срещу мен, седна млада жена, и ме помоли да й кажа всичко, което знаех за нещо, което можеше да я убие. До пълнолуние оставаше само едно денонощие. Не, отвърнах. Изключено. Сгънах листчето хартия, на което бяха нарисувани няколко концентрични кръга от подобни на паечета символи и го плъзнах обратно по полирания дъбов плот на масата. Ким Дилейни се намръщи и отметна от челото кичур от тъмната си лъскава коса. Тя беше едра, закръглена и малко старомодна красавица, с бледа, гладка кожа и бузи, готови да се усмихнат. Само, че сега не се усмихваше. Моля ви, Хари, каза тя. Вие сте единственият практикуващ магиосник в Чикаго и само вие можете да ми помогнете. Тя се наведе над масата и ме погледна напрегнато. Не мога да открия нищо за тези символи. Никой тукашен не ги разпознава. Вие сте единственият истински магиосник, за когото съм чувала и когото малко или много познавам. Просто искам да знам какво означават. Не, отговорих аз. Не ви трябва. Най-добре да забравите тези кръгове и да се захванете с нещо друго. Но, мак привлече вниманието ми, като махна с ръка и зад бара и плъзна по полираната повърхност на стария дъбов плод, две чини с храна, от които се вдигаше пара. Добави и две бутилки от домашно приготвеното тъмно пиво и устата ми се напълни с слюнка. Стомахът ми изкъркори. Беше толкова празен, колкото и портфейлът ми. Не бих могъл да си позволя вечеря, но Ким бе предложила да ме почерпи, при условие, че си поговорим през това време. Порцията пържола струваше по-малко от обичайния ми хонорар, но Ким беше приятна събеседница, а по едно време даже и бях давал уроци. Не разполагаше с кой знае колко пари, но аз бях по-зле и от нея. Въпреки куркането в стомаха, не скочих веднага да взема храната от плота. В кръчмата на Маканали няма обслужващ персонал. Според него, ако не можеш да станеш и да си вземеш сам храната, значи не си гладен. Огледах помещението. Досадна смесица от ниски, бавно въртящи се вентилатори. 13 резбовани дървени колони и 13 прозореца, 13 маси, нарочно подредени така, че да отразяват и разсейват остатъчните магически ефекти, които понякога придружават гладните, с други думи, гневни, магиосници. Кръчмата на Маканали, в която се хранеха много хора, беше истински оазис в град, в който никой не вярва в магия. Вижте, Хари, каза Ким. Обещавам да не използвам това за нещо сериозно. Не търся някаква връзка или още по-малко призоваване. Интересът ми е чисто научен. Това е нещо, което от известно време не ми дава мира. Тя се наведе напред, сложи ръка върху моята и ме погледна в лицето, без да надниква в очите ми, трик, който само малцина, непосветени в изкуството, владеят. Усмихна се и ми показа дълбоките тръпчинки на бузите си. Стомахът ми изкаркори отново и аз погледнах към храната на бара, която ме очакваше. Сигурна ли сте? Попитах я. Че искате само да си начешете крастата и че няма да го използвате за нещо друго. Кълна се, каза тя и се прекръсти. Не знам. Намръщих се аз. Тя се засмя. Хайде, Хари, не е кой знае какво. Не се притеснявайте, ако не искате да ми кажете. Пак ще ви почерпя. Знам, че сте зле с парите напоследък, след историята от пролетта. Пламнах но не заради Ким. Не беше нейна вината, че основният ми работодател, Карин Мърфи, шеф на специалния отдел към Чикагската полиция, не ме беше потърсила за консултации вече цял месец. Основните ми доходи през последните години идваха от нея, но след събитията от миналата пролет, в които един черен магиосник предизвика гангстерска война за контрола върху разпространението на дрога, сътрудничеството ми с специалния отдел беше секнало а с него и доходите ми. Нямах представа защо Мърфи все по-рядко ме търси. Имах известни подозрения, но все още не ми се беше удал случай да ги обсъдя с нея. Може би причината не беше в мен. Възможно е чудовищата да бяха обявили стачка. Кой знае? Основното беше, че бях закъсал с парите. Вече седмици се изхранвах с фиде и супа. Пържолите, които Мак беше приготвил, ухаеха божествено дори от другия край на залата. Стомахът ми отново запротестира – предизвикан от някакъв пещерен глад за месо на скара. Но не можех просто да погълна храната, без да дам на Ким информацията, която искаше. Не, че не съм нарушавал оговорки, но никога не съм го правил с човешки същества. Особено когато ме наблюдават. Понякога ме е яд, че имам съвест и глупаво чувство за чест. Добре, добре, въздъхнах аз. Нека да се навечеряме и ще ви кажа каквото знам. Тръпчинките се появиха отново на бузите на Ким. Благодаря, Хари. Това е важно за мен. Да, да. Казах и си проправих път към бара, между колони, маси и други препятствия. Тази вечер имаше необичайно много хора. И макар Мак рядко да се усмихваше, от целия му вид лъхаше задоволство и очевидно на валицата му харесваше. Грабнах чиниите и бутилките с известно раздразнение. Трудно е да се радваш на преуспелия си приятел, когато собственият ти бизнес се срива. Занесох храната, Пържоли с гарнитура от картофи и зелен грах. До масата седнах и поставих чинията на Ким пред нея. Започнахме да се храним. Аз в навъсено мълчание. А тя със здрав апетит. Така? Каза Ким накрая. Какво ще ми кажете за това? Посочи тя с вилицата си към листа хартия. Преглътнах храната, отпих глътка от гъстото пиво и взех отново листа. Добре, това е изображение на висша магия. Всъщност, три едно в друго. Помните ли какво ви казах за магическите символи? Ким Ким на сглава. Те или съдържат нещо, или се ограждат от нещо. Най-често са резултат от магически сили или сътворение на същества от небивалото, но смъртните могат да преминат през тях и да ги разчупят. Точно така, казах аз. За това служи външният кръг от символи. Той е преграда срещу духове и магически сили. А тези символи тук, тук и тук са ключови – и посочих с пръст съответните кръгчета. Ким потвърди сухота, разбрах за външния. А какво представлява следващият? Вторият кръг е по-скоро на бариера срещу тлен на плът. Няма да свърши работа, ако използвате само пръстени от символи. Между рисунките трябва да разположите още нещо. Скъпоценни камъни, например, казах аз, и отхапах още едно късче от паржолата. Ким погледна към листа, после към мен. Какво ще се получи тогава? Невидима стена, казах аз. Като тухли, духовете и магиите могат да преминат през нея, но не и тленната плът. Нито пък хвърлен камък, куршум или нещо материално. Разбирам, каза тя възбудено. Нещо като силово поле. кимнах. Нещо такова. Бузите й се издуха доволно, а очите й блеснаха. Знаех си. А какво означава последният? Погледнах най-вътрешния пръстен от символи и се намръщих. Той е сбъркан. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че е безсмислен. Не съдържа нищо полезно. Сигурна ли сте, че сте го копирали точно? Усмивката на Ким се превърна в гримаса. Съвсем сигурна съм. Много внимавах. Проучих изражението и за момент. Ако разчитам правилно символите, това е трета стена, предназначена да задържа създания от плът и от дух. Нито смъртни, нито духовни, а нещо по средата. Тя се намръщи. Какви са тези създания? Вдигнах рамене. Няма такива, рекох, защото такава беше официалната версия, към която бях длъжен да се придържам. Белият съвет на магиосниците не позволява да се обсъжда съществуването на демони и да се призовават на земята, тъй като те са духовни създания, които самостоятелно могат да придобиват плът. Обикновено пръстенът срещу духове може да спре почти всички демони, освен най-могъщите, старейшините, които идват от най-дълбоките дебри на небивалото. Този трети пръстен бе насочен срещу създания, които са способни да преминават всякакви граници. Нещо като клетка за демонични полубожества и архангели. Ким не прие моя отговор. Не виждам защо някой ще създаде кръг, който нищо не означава. Свихрамене, хората не винаги правят разумни неща. Такива са. Тя обърна очи към мен. Хайде, Хари. Не съм бебе. Не бива да се държите с мен снисходително. А пък вие, възразих аз, не бива да се интересувате за какви същества е предназначен третият кръг. Не бива, повярвайте ми. Тя дълго ме гледа, след което отпи глътка от тъмната бира и свира мене. Добре, но кръговете трябва да бъдат захранени, нали? Трябва да знаеш как да ги включваш като лампите, да, нещо такова. По какъв начин някой би могъл да включи това нещо? Аз я изгледах и направих дълга пауза. Хари, подсети ме тя. И това не бива да знаете. Особено пък заради обикновен научен интерес. Не знам какво ви е дошло на ум. Ким, но по-добре се откажете. Забравете го. По-добре да се оттеглите преди да пострадате. Хари, аз не съм. Достатъчно, прекъснах и аз. Седите върху клетка за тигър, Ким, тупнах с пръст върху листа, за да подчертая това. А тя едва ли ще ви е нужна, освен ако нямате намерение да пъхнете тигъра вътре. Очите й блеснаха и тя повдигна глава. Смятате, че не съм достатъчно силна, нали? Силата ви няма нищо общо с това, казах аз. Липсва ви обучение. Нямате достатъчно познание. Не мога да очаквам дете в прогимназията да решава задачи по висша математика. Не го очаквам и от вас. Наведох се напред, не знаете достатъчно, за да се заигравате с такива неща, Ким. А дори и да знаехте, дори да успеете да се превърнете в истински магиосник, пак ще ви кажа да не се захващате с това. Ще объркате всичко и ще пострадат много хора. Дали ще реша да се захвана, си е моя работа, Хари. Очите й заблестяха гневно. Нямате право да ми се месите. Не, възразих аз. Нося отговорността да ви помогна да направите правилен избор. Смачках листа между пръстите си и го хвърлих на пода. Тя заби рязко и злобно вилицата си в пържолата. Вижте, Ким, продължих аз. Оставете да мине още време. Когато станете по-възрастна и придобиете повече опит. Не сте много по-стар от мен, Хари, каза Ким. Размърдах се притеснено на стола си. Минал съм през дълго обучение и започнах по-млад от вас. Не исках да наблягам на моите способности в магията, далече превъзхождащи продължителността на обучението и възрастта ми. Затова се опитах да сменя темата. Как върви кампанията за набиране на средства тази есен? Не върви, каза тя, и се отпусна уморено върху стола си. Уморих се да врънкам хората за пари, предназначени за спасяване на планетата, която те замърсяват, и за животните, които убиват. Писна ми да пиша писма и да организирам кампании за каузи, в които вече никой не вярва. Тя потърка очите си. Просто се уморих. Вижте, Ким, починете си малко. И много ви моля, не си играйте с тези кръгове. Обещавате ли? Тя хвърли салфетката си на масата, остави няколко банкноти и се изправи. Насладете се на вечерята, Хари, каза тя. И благодаря все пак. Аз също станах. Ким, почакайте малко. Но тя не ми обърна внимание. Запъти се към вратата, развяла коса и дългата си рокля. Имаше внушителна фигура като статуя. Чувствах, че кипи от гняв. Една от перките на тавана се разклати и изпусна облаче дим, когато мина под нея, след което спря окончателно. Тя изтича по стълбите нагоре и излезе от бара, като хлопна вратата с трясък. Хората я наблюдаваха, докато излиза, след това се обърнаха към мен и на лицата им бе изписано любопитство. Разочарован се отпуснах на стола си. По дяволите. Ким беше една от тези, които бях наставлявал през трудния период след като бяха открили таланта си за магии, чувствах се като нищожество, задето трябваше да скрия информация от нея. Но тя наистина си играеше с огъня. Мое задължение е да я предпазя от подобни неща, докато тя сама не проумее колко са опасни. Не трябва да се разкрива какво мисли Белият съвет за начинаещите, които се заиграват с кръговете за призоваване. Белият съвет не се шегува с подобни неща. Той действа решително и не е особено загрижен за живота и сигурността на хората, когато го прави. Постъпих правилно. Да скрия подобна информация от Ким беше правилно решение. Той я предпазваше от опасности, които тя все още не може напълно да разбере. Бях постъпил добре, въпреки че тя вярваше, че мога да й дам отговорите също както преди, когато я учех как да сдържа и контролира скромните си магически способности. Въпреки увереността и че ще посоча отговорите, от които се нуждае, и ще й осветя пътя в мрака. Добре бях направил. Под дяволите. Стомахът ме присвиваше. Не можех повече да хапна от прекрасната храна на мак, пък било той пържола. Нямах чувството, че съм я заслужил. Отпивах от тъмното пиво, отдаден на мрачните си мисли, когато вратата се отвори отново. Не погледнах към нея заед с лошото си настроение, което е любимото занимание на всички магиосници. Докато над мен не падна сянка. Седиш си тук и се цупиш, каза Мърфи. Наведе се напред и разсеяно прибрав джоба си смачканата хартия, която аз бях бутнал на земята, вместо да я остави да увеличи буклука на пода. Това не ти е присъщо, Хари. Погледнах към Мърфи. Не беше кой знае какво усилие, защото Карин е 2 метър и 50 висока. Беше отрязала русата си коса, която по-рано стигаше до раменете й и сега тя беше по-къса отзад, отколкото отпред. Придаваше и малко хлапашки вид и подхождаше по-добре на сините очи и чипото носле. Беше облечена подходящо за времето с стари домашни дрехи, тъмни джинси, мека вълнена блуза, туристически обувки и тежко спортно яке. Носеше значката на колана си. Мърфи беше изключително красива за човек който притежава черен пояс по Айкидо и няколко награди за стрелба от чикагската полиция. Истински професионалист, тя се бе борила за да се добере до чин лейтенант. При това си беше създала неприятели и един от тях се беше погрижил малко след това да я натоварят със специалния отдел. Здравей, Мърфи, казах аз. Отпих глътка пиво и добавих. Цяла вечност мина. Опитвах се да говоря спокойно, но вероятно тя бе усетила гнева ми. Виж, Хари, чете ли уводната статия в Трибюн, дето те критикуват, че пилеете общинските пари за някакъв психолог Шарлатанин на име Хари Дрезден, предполагам, че си я чела, защото от тогава спря да ми се обаждаш. Тя си почеса носа. Нямам време за такива работи. Не обърнах внимание на това. Не те опреквам. Допускам, че мнозина от чикагските данакоплатци не вярват в магията и в магиосниците. Естествено, малцина от тях са виждали това, на което ние с теб сме се нагледали. Помниш, нали, когато работехме заедно? И когато ти спасих живота? Тя присви очи. Имам нужда от теб. Попаднахме в една ситуация. Имаш нужда от мен? Не сме си говорили от месец и внезапно имаш нужда от мен? Имам офис и телефон. И всичко останало, лейтенант. Не се налага да ме издирваш, докато вечерям. Ще кажа на убиеца следващия път да действа само в работно време, каза Мърфи. Само, че ще ми трябваш, за да го открия. Изправих се на стола. Убийство, нещо от моята област. Мърфи ми отправи студена усмивка. Надявам се, че нямаш друг по-важен ангажимент. Стиснах зъби. Не, готов съм. И станах. Чудесно, каза тя, обърна се и тръгна към изхода. Да вървим. Глава 2. Мърфи отказа да я закарам с моя стар фолксваген. Синята костенурка. Всъщност, тя отдавна не е синя. Една от вратите е заменена с зелена, а другата е бяла, защото някакво същество с яки челюсти ги беше повредило. Гюрукът беше унищожен от огън и автомонтьорът, при когото ходя, майк го замени с друг, от червена кола. Най-важното бе, че костенурката вървеше, макар и не много бързо и аз се чувствах добре в нея. Майк каза, че този модел Volkswagen се поддържа най-лесно и за това още я карам. В движение е 8-9 дни от 10, което е направо страхотно. Всички уреди имат склонност да се повреждат, когато наблизо има магиосник, штракнали ключа, кружката изгаря. Когато преминавам покрай улична лампа, тя примигва и престава да свети. Около мен всичко се разваля, включително и автомобилите. Не мисля, че беше много разумно от страна на Мърфи да рискува своята кола, когато можеше да използва моята, но тя каза, че ще поеме този риск. Тя си мълчеше, докато подкара своя Сатурн звезда, най-напред по булевард Кенеди, а след това към предградието Роузмонт. Наблюдавах я малко неспокойно, докато пътувахме. Очевидно бързаше, защото поемаше твърде много рискове, засичайки другите коли и се принудих да си сложа колана. Поне не бяхме на нейния мотоциклет звезда Сатурн, модел автомобил на General Motors, произвеждан до 2009 година. Бележка на преводача, мърв, къде е пожарът, попитах аз. Тя погледна към мен. Искам да те заведа там, преди да пристигнат другите. Журналистите ли? Не можех да не вложа известно отвращение при произнасянето на думата. Няма значение. Повдигна рамене тя. Намръщих се, но не казах нищо повече. Тя също не продума изминахме целия път в мълчание, напуснахме булевард Кенеди и спряхме на паркинга пред незавършения строеж на някакъв търговски център. Излязохме от колата. Над главите ни прелетя ниско реактивен самолет, насочващ се към летище Охейър, само на няколко километра на запад. Хвърлих му един бърз поглед, а после се намръщих на Мърфи, след което униформен служител нареда ни поведе към зданието, Оградено с полицейска лента, осветлението беше убилно, а отгоре блестеше луната в почти правилна окръжност. Докато вървях, а разветите поли на моя дъстер, звезда се удряха в крачолите ми, хвърлях огромна, тромава сянка, която надхвърляше по размери доста по-скромните очертания на мърфи пред мен. Звезда дъстер, дълга горна дреха от груп брезент или кожа с дълбоки цепки отпред и отзад. Бележка на преводача, мърфи. Не сме ли извън пределите на Чикаго? попитах аз. Да, отвърна рязко тя. Аха, следователно сме извън вашата юрисдикция, поне формално погледнато. Хората имат нужда от помощ, където и да се намират Дрезден. След като се случиха няколко убийства в Чикаго, можем да погледнем и на това първи. Освен това, съм се разбрала с местната полиция. Така че, спокойно. Няколко убийства? попитах аз. Няколко в смисъл на повече от едно. Мърфи, почакай малко, но тя не спря. Вместо това ме въведе в едно здание, което все още беше в строеж, макар че отвън изглеждаше напълно готово. Някои от прозорците бяха заковани с дъски. Едва когато се приближихме съвсем, успях да видя надписите над главната врата. Варсити, изрекох аз, след като го прочетох. То не изгоряли миналата пролет. Аха, каза Мърфи, поглеждайки ме през рамо. Обаче ето го пак, на нов адрес и в нова сграда. Шефът на чикагската мафия, Джони Марконе, джентълмена, владееше улиците. Той пазеше центъра от всякакви груби действия и бранеше интересите си в предградията, като например тук, в Роузмонт. Миналата пролет, когато се изправих пред него в предишния му клуб Варсити, във връзка с разпространението на един смъртоносен наркотик, заведението изгоря до основи. След като историята приключи, се разнесе слух, че разпространителят на дрогата бил враг на Марконе и аз съм го ликвидирал по негова заповед. Не отрекох тези приказки. По-лесно е да оставиш хората да си приказват, отколкото да се наложиш на Марконе. Вътре в зданието подовете бяха недовършени. Някой беше включил силно работно осветление и вътрешността бе залята от ярка бяла светлина. Навсякъде имаше прах от мазилка по тезгяхите бяха разхвърлени инструментите на работниците, а отстрани чакаха котии с боя и турби с нови четки. Не видях кръвта, преди Мърфи да протегне ръка и да ми попречи да стъпя в нея. Събуди се, Дрезден, каза тя с тъжен глас. Спрях и погледнах надолу. Кръв. Много кръв. Започваше близо до крака ми и петното, което приличаше на протегната ръка на давещ се, бе отсветило пода в ярко-червено проследих го чак до локвата почти 2 см дълбока, която заобикаляше купчината разкъсани тъкани и плът, останала от трупа. Стомахът ми се разбунтува, заплашвайки да изхвърли част от пържолата, която бях погълнал преди малко, но успях да го успокоя. По моя преценка трупът беше на мъж, около 30-ти на годишен. Бил е едър човек, с късо подстрига на остра коса. Беше паднал на едната си страна и лицето му бе обърнато на страни от мен. Ръцете му бяха свити около главата, а краката прибрани към корема. Неговото оръжие, малък автоматичен пистолет, лежеше на около 2 метра от него, недосегаемо за жертвата. Заобиколих тялото, за да видя лицето. Който и да беше го убил, не е бил човешко същество. Лицето му липсваше напълно. Устните му бяха отхапани и можех да видя оголените, окървавени зъби. Носът му беше откъснат и част от него висеше на страни към пода. Цялата глава беше безформена, като че ли върху скулите е била упражнена огромна сила, а черепът беше изкривен. Очите му ги нямаше изтръгнати от главата. Отхапани. Около празните орбити имаше дълбоки разкъсвания, причинени от остри зъби. Стиснах силно очи, поех дълбоко въздух. След това още веднъж. И още веднъж това не ми помогна трупът смърдеше от разкъсаните му вътрешности се излъчваше болнава, гнусна воня. Стомахът ми се опита да се изкачи в гърлото, да изкочи от устата и да тупне на пода. Спомнях си и други подробности, дори с затворени очи, и започнах да си ги подреждам на ум за по-късно. Сакото и ризата на жертвата бяха разкъсани на дълги кървави ивици по дължината на ръцете му, докато се е отбранявал. Ръцете и краката му бяха пихтия от кърваво месо, а дланите и пръстите грубо откъснати като чукани. Извивката на тялото криеше корема, но точно оттам изтичаше тази кръв, а вонята потвърждаваше, че е бил направо изкормен. Отвърнах се от трупа и отворих очи, фиксирайки пода. Хари, обади се Мърфи от другата страна на тялото. В гласа й не се чувстваше твърдата нотка, която присъстваше цялата вечер. Тя не беше помръднала от мястото си по време на целия ми оглед. Познавам го, казах аз. Или поне така ми се струва. Ще трябва да проверите за болекарския му картон или нещо друго, за да сте сигурни. Усетих недоволството в гласа й. Да, и кой е той? Не му знам името. Винаги му казвах Спайк, заради прическата звезда. Той беше един от телохранителите на Джони Марконе. Звезда Спайк, англ. Бодил, шип. Бележка на преводача, мърфи запази за малко спокойствие, след което каза рязко. Подяволите. Какво, Мърфи? Погледнах обратно към нея, без да спирам погледа си върху сдъвканите останки от Спайк. Лицето изразяваше загриженост за мен, и в сините й очи имаше нежност. Тя веднага го промени, все едно сянка премина по него, чертите си изгладиха и станаха неутрални. Предполагам, че не е очаквала да се обърна към нея. Огледай наоколо още малко, каза тя. След това ще поговорим. За какво да се оглеждам? Попитах аз. Ти си знаеш, каза тя. След което добави тихо, шепнейки, за да не я чуя. Надявам се, върнах се към работата си и огледах помещението. Един от прозорците беше щупен от едната страна. До него беше катурната маса с изкривени и огънати крака. Приближих се до нея. Всичко наоколо беше посипано с натрошени стъкла. Тъй като парчетата бяха вътре, вероятно нещото беше влязло през прозореца. По някой от тях имаше следи от кръв. Взех едно по-голямо парче, и го разгледах. Кръвта беше тъмно-червена, все още не съвсем изсъхнала. Извадих от джоба си бяла носна кърпичка, увих с нея парчето и го пуснах в джоба на шлифера. Изправих се, обиколих наоколо и внимателно разгледах прахта по пода. На едно място той беше съвсем изметен, като че ли там се е разиграла борба, без да е пролива на кръв. Повстрани, където светлината на халогенната лампа едва достигаше, Подът беше залян от лунна светлина и блестеше като сребро. Наведох се над него. В центъра на лунното петно съвсем ясно се виждаше отпечатък от лапа, голям почти колкото дланта ми. Приличаше на кучешка. Дръскотините около нея можеше да са оставени от големи, остри ногти. Погледнах през прозореца към почти пълната луна. О, подяволите! Въздъхнах аз. Подяволите! Мърфи се приближи към мен и ме погледна мълчаливо, очаквайки да кажа нещо. Облизах устните си, изправих се и се обърнах към нея. Имаме проблем. Не се бодалкай. Слушам те, Хари. Кимнах с глава по посока на прозореца и започнах да изброявам. Нападателят вероятно е проникнал от тук. Спуснал се е към жертвата. Нападнал я е. Избил е настрани оръжието и и е е убил. Кръвта по прозореца е негова. Те са се борили за кратко. Ето тук където прахта бе разчистена. Спайк се е отскубнал към вратата, но не е успял да я стигне. Преди това е бил разкъсан на парчета. Обърнах се към Мърфи и я изгледах важно. Има и други убийства, извършени по същия начин. Вероятно преди около 4 седмици, когато отново е имало пълнолуние. Това са другите убийства, за които спомена. Мърфи ме погледна в лицето, избягвайки очите ми и кимна с глава. Да, точно преди 4 седмици никой друг не обърна внимание на пълнолунието. Само аз, Хеме, тогава трябва да видиш и това, казах аз. Заведох я до прозореца и посочих следата от лапа в прахта точно под него. Тя я огледа мълчаливо. Хари, попитаме след минута. Върколаците съществуват ли? Тя отметна кичур, коса от бузата си, някакъв дребен и странен за нея жест на уязвимост. След това скръсти ръце на корема си, като че ли и беше студено. Кимнах. Да. Не са като тези във филмите, но съществуват. Мисля, че си имаме работа именно с такъв. Тя пое дълбоко въздух. Добре тогава. Какво можеш да ми кажеш? Какво трябва да знам? Отворих уста, но нямах възможност да кажа нищо. Отвън се чуха кратки викове, след което входната врата се отвори с трясък. Мърфи се напрегна и видях, че устата й се сви в стегната линия. Гърбът ти се изправи, тя престана да се обгръща с ръце и ги спусна надолу до бедрата си. Проклета да съм, каза тя. Как успяват тези задници да се довлекат толкова бързо? Пристъпих напред, за да видя какво става. През вратата на хлуха четирима души, облечени в костюми, и веднага се пръснаха ветрилообразно в съвършена военна формация. Мъжът, който ги водеше, беше доста висок, не чак колкото мен, но минимум метър и деведесет косата и веждите му бяха гарваново черни, а очите – светло-сиви, като пушек от горски пожар. тъмно костюм му седеше добре и криеше атлетично тяло, въпреки че собственикът му беше над 40. На ревера се вееше синя опознавателна лента, на която пишеше седри букви ФБР. Осигурете периметъра, каза той с дълбок, напрегнат глас. Лейтенант Мърфи, какво по дяволите, правите на местопрестъпление извън вашата юрисдикция. Радвам се да ви видя, агент Дентън, отговори Мърфи равнодушно. Много сте бързи. Казах ви, че не сте добре дошли в това разследване, каза Дентън отсечено. Сивите му очи проблеснаха и видях, че вената на челото му се издува ритмично. Кой е този? Хар. Започнах аз, но Мърфи ме пресече. Никой, каза тя. Хвърли ми един светкавичен поглед, за да замълча. Това много ме ядоса. Хари Дрезден. Изрекох аз високо и ясно. Двамата с Мърфи си разменихме по един поглед. Аха, каза Дентън. Шарлатанинат. Четох за вас в трибюн. Пронизващият му напрегнат поглед се върна към Мърфи. Вие и вашият медиум трябва да напуснете. Тук предстои полицейска работа. Имам предвид истинска работа. Отпечатъци, тъкани, ДНК анализ, все такива скучни неща. Очите на Мърфи се присвиха, както и моите, но дори и погледите ни да са засегнали с нещо Дентън, то въобще не се изписа на лицето му. Двамата с Мърфи си размениха по още един поглед, нейният, пълен с ярост, а неговият, стоманен. Агент Бен, извика Дентън. Една жена, прехвърлила трисетте, с дълга до раменете като грива, рано посивяла коса, прекъсна огледа на трупа и се обърна към нас имаше матова кожа, дълбоки зелени очи и тънки, строги устни. Запъти се към нас с някаква мускулеста чувственост, която й придаваше вид на човек, който при нужда може да стане много бърз и опасен. От всички агенти на ФБР, които влязоха, тя единствена демонстративно носеше пистолет. Сакото й беше разкопчано и ремаците на подмишничния кобур много ясно се виждаха на фона на бялата риза. Да, сър, каза Бен. Гласът извучеше спокойно погледът ти се насочи между мен и Мърфи, като по този начин не гледаше нито един от нас двамата, но едновременно не ни изпускаше от очи. Моля, изведете тези цивилни, Дентън нарочно подчерта думата, от местопрестъплението. Бен кимна, без да каже нищо в отговор. Само чакаше. Аз се приготвих да тръгна, но спрях. Мърфи беше стъпила здраво на пода и бе отпуснала небрежно ръце. Разпознах упорития ъгъл на челюста и, Имаше онзи вид, който придобива по време на турнирите по Айкидо. Мърфи бе готова за битка. По дяволите, налагаше се да я окрутя, преди да направи нещо. Мърфи. Обърнах се към нея спокойно. Ще поговорим отвън. Как не? Сопна се Мърфи. Който и да е този убиец, той вече е оставил половин дозина жертви през последния месец. Аз съм тук, за да го открия. Колегите от Роузмонт ми дадоха съгласието си. Мърфи изгледа Бен. Агентът на ФБ Рея превишаваше значително по ръст и мускули. Очите на Бен се присвиха и раменете й се стегнаха. Имате ли го в писмен вид? Попита Дентън. Вените на челото му пулсираха гневно. И наистина ли държите да докладвам за вас на началника ви? Не ме принуждавайте, Дентън, каза Мърфи разпалено. И стръпнах. Виж, Мърфи, казах аз и сложих ръка на рамото й да излезем навън за минутка. После я стиснах съвсем леко. Мърфи се обърна към мен. Осмели се за миг да погледне в очите ми, след което напрежението и леко спадна и по лицето й премина сянка на колебание. Като че ли се отпусна и аз си поехдах, определено не исках да се стига до насилие. От това нямаше да произлезе нищо добро. Изведете ги от тук, извика Дентън и в гласа му прозвучаха нотки, които никак не ми харесаха. Бен не ни даде никакъв знак. Тя се придвижи бързо и решително, скочи към Мърфи и се опита да й нанесе после по слепоочието някакъв удар от бойните изкуства, който ми беше напълно непознат. Последва рязко движение. С невероятна бързина ръката на Мърфи се издигна. Преди ударът да попадне в целта, тя се обърна и Бен бе извадена от равновесие, при което сивокосата жена, повлечена от собствената си инерция, се блъсна в стената. Само за части от секундата изражението й премина от шок и изненада в бяс. Ръката й бръкна под сакото, поколеба се за миг, след това продължи. Извади пистолета си, точно и плавно, без да си дава вид, че бърза. Зелените й очи блестяха. Хвърлих се към Мърфи, блъснах я и двамата паднахме на пода в мига, в който прозвуча изстрелът, подсилен допълнително от празните пространства на недовършения клуб. Образувахме оплетена купчина от тела на пода. Бен, извика Дентън. Втурна се към нея, без да обръща внимание на пистолета и застана между въоръжената жена и нас. Чул го, че и казва нещо стих и напрегнат глас. Двамата агенти на ФБР и още няколко полицаи се втурнаха ти чешком. Мърфи изръмжа и ме бутна срамо. Аз изпъшках и се отстраних от нея. И двамата се изправихме на крака. Какво по дяволите става тук? Попита един от полицаите, възрастен човек с побеляваща коса. Дентън се обърна към него овладяно и спокойно. Случайен изстрел. Имаше някакво недоразумение и оръжието на агент, Бен произведе случайен изстрел. Полицаят се почеса по главата и погледна към Мърфи. Вярно ли е това, лейтенант? Как не, извиках аз и посочих с пръст Бен. Тази луда куч. Мърфи заби рамо в стомаха ми и ме изгледа кръвнишки. Вярно е, потвърди тя, докато аз си разтривах корема стана точно както казва агент Дентън. Случайно. Погледнах към нея. Мърфи, почакай. Тази жена произведе случайен изстрел, натърти Мърфи. Това може да се случи с всеки го. Мърфи се обърна към възрастния полицай, който я погледна и повдигна рамене. Дентън ни огледа внимателно, след което кимна. Роч, Джордж, моля ви да се уверите, че всичко е наред с лейтенант Мърфи и да изпратите до колата й. Добре, Фил, каза едно слабо момче с червена коса, големи уши и лунички. Ами, господин Дрезден и лейтенант Мърфи, да излезем ли на чист въздух отвън? Аз съм Роджер Харис. А това е агент Уилсън. Другият агент на ФБР, едър, пълен мъж, наближаващ 50-те, с уредяла коса и увиснало коремче над колана, само ни направи знак да го последваме и се опъти към вратата. Мърфи изгледа за миг Дентън, след това се завъртя на пети и последва Едрия Уилсън. Аз също тръгнах след нея. Не мога да повярвам. Фред ли си? Защо по дяволите не им каза какво стана? Попитах Мърфи тихо. Онази кучка, отговори Мърфи не особено тихо. Тя се опита да ме удари. Тя се опита да ти свети маслото, Мърф, възразих аз. Мърфи свирна през зъби, но продължи да върви. Погледнах назад към помещението, и видях, че разкъсаното издъвкано тяло на Спайк е оградено с допълнителна полицейска лента. Криминалистите бяха пристигнали и започваха да претърсват помещението. Дентън беше коленича отдобен, която бе скрила лице в дланите си и изглеждаше, че плаче. Дентън ме наблюдаваше и в пресметливите му безизразни очи, аз вече бях категоризиран като висок, строен, тъмна коса, тъмни очи, ястребови черти, особени белези няма. Огледах го за минута и интуитивно разбрах. Дори бях твърдо убеден. Дентън криеше нещо. Знаеше нещо и не го казваше. Не ме питайте как го разбрах, но подутите вени на челото му и изправеният му гръб ме караха да мисля така. Хе ме, измърмори младокът Харис. Аз примигнах и се обърнах към него. Той отвори вратата пред Мърфи и всички излязохме навън. Може би сега Дебора ще се отпусне малко. Тя беше ужасно стресирана от тези убийства. Почти не е спала целия месец. Познаваше един от убитите. И от тогава е под напрежение. Млъкни, Харис, каза с отвращение дебелият агент Уилсън. Просто си затвори устата. Обърна се към нас и ни заяви с съвсем спокоен тон. Разкарайте се от тук. Не искам да виждам когото иде да от вас на място, което не е ваш район, лейтенант Мърфи. Дисциплинарният отдел си има достатъчно работа, не мислиш ли, той се завъртя и влезе обратно в зданието. Червенокосото момче ни отправи една странна извинителна усмивка и побърза да настигне дебелия. Вратата се затвори след него и ние двамата с Мърфи останахме навън, далече от разследването и от доказателствата на местопрестъплението. Погледнах през ясното небе към почти пълната луна. Върколаци, които скачат през прозорци и нападат гангстерските охранители в недовършен строеж на увеселителен клуб. Вздъвкано тяло насред локва кръх на грубия пот, полудял агент, който вади пистолет и стреля на месо. Малко в стил кунгфу, малко в стил уестърн и няколко съвсем сериозни заплахи. До тук, помислих си аз, въпреки разклатените ми нерви, нищо повече от най-обикновен работен ден. Глава 3, стомахът ме присвиваше заради ужасната гледка в зданието и напрежението от това, което последва. Едното ми ухо все още пищеше от изстрела започнах целият да треперя, след като адреналинът се отдръпна, и аз си останах нервен и раздразнен. Пъхнах ръце в джобовете на шлифера, като внимавах за кървавото парче стъкло, увито в носната ми кърпичка, обърнах лице срещу вятъра и затворих очи. Отпусни се, Хари, казах си аз. Успокой се. Дишай дълбоко и издишай равномерно. Виждаш ли? Не си убит. Мъртвите не дишат така. Не си като Спайк, разкъсан на парчета на пода. По теб няма дубки от куршуми. Жив си, Мърфи е добре и не се налага повече да разглеждаш онова лице си с тръгнатите очи. Продължавах обаче да виждам разкъсаното тяло зад спуснатите си клепачи. Усещах гадната воня на изтърбушените вътрешности. Спомнях си лепкавата, съсирена кръв, по прашния пот, посипана с къщата от мазилката. Жлъчката ми се качваше към устата и полагах големи усилия да не повърна. Искаше ми се да крещя, да размахвам ръце, да ритам нещо, докато се почувствам по-добре. Почти разбирах реакцията на агент Бен, ако и се е наложило да работи по серия убийства като това, което току-що видях. Не може да гледаш толкова много кръв дълго време, без да започнеш да я виждаш навсякъде. Продължавах да дишам дълбоко. Вятърът носеше прохлада и свежест към лицето ми, примесени с ароматите на наближаващата есен. През октомври вечерите в Чикаго са хладни и ветровити, но аз ги обичам въпреки това. Това е любимото ми време за разходки навън. Постепенно се успокоих. До мен Мърфи вероятно се занимаваше със същото. Тръгнахме към колата, почти едновременно, без да се налага да разменим каквито и да било думи. Аз, започна тя и замлъкна отново. Не погледнах към нея. Нито казах нещо. Съжалявам, Хари. Изпуснах си нервите. Агент Дентън е истински задник, но си върши работата и беше прав. Поне формално погледнато. Нямам никакво право да се намирам на това място. Въобще не трябваше да те забърквам в тази история. Тя отключи вратите и влезе в колата. Наместих се на предната седалка, протегнах се и взех ключовете от ръката й, преди да запали двигателя. Тя обърна глава към мен и при сви очи, стиснах ключовете в шепата ми. Почакай докато се успокоиш мърв. Трябва да поговорим не мисля, че това е добра идея, Хари, каза тя. Така ли ми благодариш, че ти спасих живота? За втори път вече криеш нещо от мен. Би трябвало да знаеш как стоят нещата. Скара ми се тя, но се отпусна в седалката си и се загледа навън през предното стъкло на колата. Виждахме полицаите, криминалистите и хората от Фе бе реда напред-назад изданието. И двамата поседяхме спокойно доста време. Забавното беше, че причината за проблемите между мен и Мърфи беше същата като за тези между мен и Ким Дилейни по-рано тази вечер. Мърфи искаше да разбере нещо, за да продължи разследването. На времето бих могъл да й дам тази информация, но с това щях да я застраша. Вместо това отказах да й съобщя каквото и да било и сам се заех да проследя дирата чак до самия и край. Имаше още изгорели здания и още трупове, но липсваха достатъчно доказателства, за да се повдигне обвинение срещу мен. А убиецът, когато преследвахме, щеше да бъде неутрализиран. Но Мърфи никога не ми прости, че съм отрязал шансовете й. През миналите месеци тя ми се обади няколко пъти по работа и аз направих каквото можах по най-добрия начин. Но отношенията ни охладняха и си останаха чисто професионални. Може би беше дошло време да се опитам да запълня тази празнина. Виж, Мърфи, казах аз. Ние нищо не сме говорили за това, което се случи тази пролет. Не говорихме нищо. И когато то се случваше, каза тя, и гласът изкърцаше, като есенните листа. Защо да започваме сега? Това беше през пролетта, а вече е октомври. Хайде, Мърфи, имай милост. Исках да ти кажа нещо тогава, но не можех. Да отгатна ли? Глътна си езика, каза тя мило. Ти знаеш, че не бях от лошите. Трябва да си го разбрала вече. По дяволите рискувах си живота, за да те спася. Мърфи поклати глава, загледа напред себе си. Това не е най-важното. Не, а кое тогава? Най-важното дрезден е че ме излага. Отказа да ми дадеш информация, която ми беше необходима, за да си свърша работата. Когато те привлека към някое разследване, това означава, че ти имам доверие. Човек не се доверява на другите ей така, поне не и аз. Тя стисна волана и пръстите й побеляха. Особено пък сега. Потръпнах. Ама че гадост! Още по-лошо, тя беше права. Някои от нещата, които знаех, бяха опасни, мърв. Можеха да те убият. Сините й очи ме пронизаха, така че трябваше да се облегна на вратата. Не съм ти, дъщеря, Дрезден, отговори тя много меко и спокойно. Не съм порцеланова кукличка, поставена на лавицата. Аз съм лейтенант от полицията. Хващам лошите момчета и ги пъхам на топло. И докато правя това, може и да получа някой куршум, така че да не трябва някоя домакиня или някой цивилен да го поеме. Извади пистолета си от кобура, провери дали е зареден и дали е на предпазител и го върна обратно. Нямам нужда от твоята закрила. Почакай, Мърфи, изрекох забързано аз. Не съм го направил, за да те ядосам. Аз съм ти приятел. Винаги съм бил. Тя погледна навън, където един полицай с Фенерче мина покрай колата, за да търси по земята някакви допълнителни улики. Ти беше мой приятел Дрезден. Сега Мърфи поклати отново глава и стисна зъби. Сега не знам. Нямаше какво повече да кажа. Но не можех да оставя нещата така. Въпреки времето, което мина от тогава, до сега не бях опитвал да погледна на събитията от нейната гледна точка. Мърфи не беше магиосник. Тя нямаше почти никаква представа за света на свръхестественото, онзи свят, който великата религия на науката се опитва да отрече още от времето на Ренесанса. Тя няма с какво да си послужи срещу съществата, които може да срещне, не разполага с никакво оръжие, освен с познанията, които бих могъл да й дам, а тази пролет аз и отнех това оръжие и я оставих безсилна и неподготвена. За нея е било истински ад – всеки ден да се сблъсква с неща, които не съдържат никакъв смисъл и за които съдебните експерти само поклащат глави. Точно с това се занимаваше нейният специален отдел. Той беше създаден нарочно от кмета на Чикаго, за да разследва всички необичайни престъпления, които се извършват в града. Общественото мнение, църквата и официалната полиция продължават да се мръщат при всяко споменаване на магия, свръхестествени сили, вампири, или магиосници. Но тези създания продължават да шарят наоколо тролове под мостовете, феи, които крадат деца от люлките, призраци, духове и привидения от най-различен вид. Те продължават да турмозят и да раняват хората, и според някои статистики нещата стават все по-лоши, вместо да се подобряват. Някой трябва да ги спре. В Чикаго и неговите предградия това са Карин Мърфи и нейният специален отдел. Тя се задържа на поста си по-дълго от своите предшественици, главно защото прие идеята, че в реалния свят може да има нещо повече от сънищата в книгите. И защото използваше услугите на единствения магиосник в страната, който ги предлагаше свободно. Не знаех какво да кажа и устата ми сама изрече: Карин, съжалявам. Между нас се възцари продължително мълчание. Накрая тя потръпна и поклати глава. Добре, каза тя, но ако те вкарам в това разследване, искам да ми дадеш дума, Хари, този път никакви тайни. Нито за да ме предпазиш, нито за нещо друго. Обърна се към прозореца и чертите на лицето и като че ли омекнаха под лунната светлина и от блясъците на далечните улични лампи. Мърфи, казах аз, не мога да ти обещая такова нещо. Как може да ме караш? Гневът проблесна по лицето й и тя се протегна към моята ръка. Направи нещо с един от пръстите ми, и изпитах силна болка по цялата ръка, която дръпнах назад инстинктивно и изпуснах ключовете. Тя ги улови във въздуха и заби един от тях в стартера. Трепнах от болка и разклатих пръстите си. След това положих ръка върху нейната. Добре, казах аз. Добре, обещавам. Никакви тайни. Тя ми стрелна един светкавичен поглед, след което се обърна напред. Запали колата и излезе от паркинга. Добре, каза тя. Ще ти кажа всичко. Правя го, защото имам нужда от всякаква помощ. Ако не успея да пипна този върколак, до края на месеца ще имаме цяла камара трупове на раменете си. И освен това, добави тя, ако се проваля, ще ме изхвърлят от работа. А ти ще се окажеш за трешетките. Глава 4. За трешетките, казах аз. В затвора. По дяволите, Мърфи. Кога смяташе да ми кажеш, тя ми хвърли един намръщен поглед, а лицето й се осветяваше от фаровете на колите в отсрещното платно. Моля Хари, само не започвай сега. Достатъчно неприятности си имах цял месец. Дози на въпроси се запрепъваха и с устата ми, но само един успя да се промъкне с виене. Защо не ми се обади за другите убийства през миналия месец? Мърфи се съсредоточи върху пътя. Исках. Повярвай ми. Но не можех в Комисията за вътрешно разследване започнаха да ме разпитват за това, какво се е случило с Виктор Селс и Джони Марконе през пролета. На някого му дошла идеята, че съм в съдружие с Марконе и съм спомогнала за убийството на неговия конкурент и за ликвидирането на бандата на Третото око. Започнаха здраво да се ровят в тези събития. Усетих внезапен пристъп на вина, защото ставаше дума за мен. Ти извади заповед за арестуването ми, а след това я отмени и след като всичко приключи, тръгнаха едни слухове за мен и Марконе. Мърфи стисна устни и кимна. Да. И ако беше ми се обадила, това щеше само да налее масло в огъня. Почесах се по челото. Същите, които разследваха Мърфи, щяха сигурно да се занимаят по-обстойно и с мен. Тя ме е защитила. Въобще не бях допуснал, че слуховете, които Марко не беше разпространил, може да имат отношение към друг, освен към мен. Има още да учиш, Хари. Едно е сигурно, Дрезден, ти не си глупав, потвърди тя. Понякога малко наивен, но не и глупав. Комисията не можа да изрови нищо, но има достатъчно хора, които са убедени, че аз съм замесена, и заедно с тези, които ме мразят, могат добре да ме прецакат, ако им се отдаде възможност. Затова не реагира на постъпката на агент Бен. Досетих се аз. Опитваш се да успокоиш нещата. Точно така каза Мърфи. Ще ме разчекнат от главата до петите, ако разберат, че нарушавам правилата, още повече ако вляза в свада с някой от агентите на ФБР. Повярвай ми, Дентън може да се държи като мижитурка, но поне не вярва, че съм замесена. Той играе честно. И в този момент започнаха убийствата. Вместо да ми отговори, тя се престрои в бавната лента и намали скоростта. Аз почти се обърнах към нея, за да мога да я наблюдавам точно в този миг забелязах фаровете на един автомобил, който се промъкна сред другите коли и зае същата лента зад нас. Нищо не казах на Мърфи, но продължих да следя колата с крайчеца на окото си. Точно така. Убийствата в стил Лобо Звезда започнаха миналия месец, точно един ден преди пълнолуние. Най-напред една двойка от някаква оргия на Рейнбол Бич бяха разкъсани на парчета всички си помислиха, че е нападение на животни. Странно, но знаеш ли? Така или иначе, си беше странно и за това дадоха случая на мен. Звезда Лобо. Герой от комиксите от 80-те години. Извънземен наемен убиец. Бележка на преводача. Ясно, казах аз. После, следващата нощ, беше една стара госпожа, която минавала край Ошингтон парк. Убита по същия начин. А това вече не е нормално, нали? нашите съдебни експерти не можаха да открият нищо полезно и за това се обърнах към ФБР. Те имат възможности, които ние не притежаваме. Високотехнологични лаборатории и тям подобни. И изпуснаха духа от бутилката. Отгатнах аз. Нещо такова. Криминалните експерти на ФБР, онова червенокосо момче е от тях, откриха някакви особености в захапката на нападателя. Не съвпадала с истинската захапка на вълците и кучетата. Казаха, че и отпечатъците от лапите са също странни. Не съвпадали с вълчите. Тя потрепери. Тогава започнах да си мисля, че е нещо друго. Сещаш ли се? Те допуснаха, че някой се опитва да наподоби вълк, да изглежда като нападение от вълк. По тази причина започнаха да наричат убиеца лобо. Кимнах намръщено. Фаровете бяха все още зад нас. Тогава ми хрумна да попитам. Помисли ли да им кажеш истината, че тук може да е намесен върху лак? Мърфи се подсмихна. Няма начин. В бюрото наймат само хора с консервативно мислене. Те не вярват в призраци, таласами и всичко останало, заради което те търся. Смятат, че убийствата са дело на някаква секта или на банда психопати. Направили са си оръжие от вълчи зъби и лапи и оставят символични отпечатъци наоколо. Така обясняват всичките следи и улики. Накарах Кармайкъл да те потърси но телефонният ти секретар го информирал, че си се отзовал на повикване в Миннесота. Да, някой беше видял нещо в едно езеро, потвърдих аз. Какво стана след това? Адът се стовари върху нас. Трима скитници в Бърнам парк следващата нощ, но те не бяха само мъртви, а направо направени на дреб. По-зле от мъжа тази вечер, а през последната нощ на пълнолунието, един възрастен мъж пред магазина за алкохол. Следващата нощ някакъв бизнесмен и неговият шофьор бяха разкъсани в подземен гараж. На всичкото отгоре онези от комисията ми дишаха във врата и наблюдаваха всичко. Тя поклати глава, правейки гримаса. Последните жертви. Всички останали са били на открито и в лошите квартали на града. Бизнесменът в подземния гараж не се вписва в картината. Да, каза Мърфи. Джеймс Хардинг, Треторимско. римско. Един от последните истински индустриалци. Той и Джонни Марконе са партньори в някакъв строителен проект на Северозапад. А тази вечер жертвата отново е свързана с Марконе. Да, кимна Мърфи. Не съм сигурна кой вариант е по-ужасен. Да се мисли, че убийствата са в резултат на нападения на животни, че са дело на банда психопати, въоръжени с вълчи зъби, или че са извършени от организирани върколаци. Тя се изсмя притеснено. Да, господин съдия, жертвата е убита от върколак. Прав ли съм, че след пълнолунието настъпи затишие? Мърфи кимна. Комисията за вътрешно разследване не стигна до окончателни изводи и нищо друго не се случи. Никой не беше убит. До тази вечер, а ни предстоят още четири ясни нощи с пълнолуние, ако убийствата са свързани с него. Сигурна ли си, че убийците са повече от един? Попитах аз. Да, каза Мърфи. Следите от охапване, или както казва агент Дентън, следите на подобяващи охапване са причинени от три различни оръжия. Според хората от лабораторията, убийците са няколко, но криминалистите не са съвсем сигурни, освен ако си нямаме работа с истински въркулаци. В такъв случай, всяка следа от охапване съответства на различни зъби и трябва да търсим глутница. Мърфи се опита да възрази. Няма начин обаче да се изправя пред тях, и да им кажа точно това. Те ще забият последните пирони в ковчега на кариерата ми. Хеме, казах аз. Значи наистина работата ти е застрашена. Тя се намръщи. Само търсят причина да се отърват от мен. Ако не успеят да заловят тези убийци, политиците ще ме обесят. След това ще им е лесно да скълъпят някакви обвинения в съучастничество или възпрепятстване на правосъдието. Вероятно ще се опитат да се отърват и от теб, Хари. Трябва да разкрием убийца или убийците, ако не с кариерата ми е свършено. Разполагаш ли с някаква кръв или косми от местопрестъпленията? Попитах аз. Да, малко, каза Мърфи. А слюнка? Тя ме погледна намръщено. В раните от зъби трябва да има слюнка. Тя поклати глава. Дори да са намерили, никой нищо не е споменал. Освен това, всичките тези проби са безполезни, ако нямаме заподозрян, за да ги сравним напротив, ще бъде от полза, поправих я аз. Някой е оставил окървавена следа по прозореца, когато го е разбил и е минал през него. Това може да преобърне нещата. Мърфи кимна. Да, това ще бъде чудесно. Добре, Хари, знаеш вече какво става. Какво можеш да ми кажеш за въркулаците? Нацупих се за миг. Не много. Даже не съм ги изучавал особено задълбочено преди всичко мога да ти кажа какво не са, дай ми време до утре сутринта и ще получиш подробен доклад за тях. Когато Мърфи излезе от булевард Кенеди, погледнах отново през задното стъкло. Колата, която мислех, че ни следи, пое след нас. Мърфи се намръщи. Сутринта. Не може ли по-скоро? Ще го имаш на бюрото си в 8. Дори и по-рано, ако сержантът ме пусне да вляза, Мърфи въздъхна и потри очите си. Добре, чудесно, стигнахме до Маканали и тя спря зад синята ми костенурка. Колата зад нас също навлезе в паркинга. За Бога, Хари, не мога да повярвам, че си седим тук с теб и си говорим за върколаци, извършващи убийства в центъра на Чикаго. Тя се обърна към мен с тревога в очите. Нали не съм превъртяла? Излязох от колата и се наведох към прозореца й. Не мисля така мърв. Не знам. Може би от ФБР са прави. Може това да не са въркулаци. Понякога стават штори неща. Отправих и половинчата усмивка, на която тя отговори с лека въздишка. Сигурно ще съм в кабинета си, Дрезден, каза тя. Ще чакам доклада в 8 сутринта, след което излезе от паркинга и бързо обърна по улицата. Не влязох в костенурката. Вместо това наблюдавах колата, която ни беше последвала на паркинга. Тя зави в далечния му ъгъл, обърна обратно и се придвижи право към мен шофьорът забележителна жена с къдрава кестенява коса. Тук там с сребърни кичури, въобще не се обърна да ме погледне, когато премина покрай мен. Проследих колата на мръщено. Тя напусна паркинга, поев обратната на Мърфи посока и изчезна от погледа ми. Това същата кола ли беше, която ни проследи по булевард Кенеди? Или само си въобразявам? Нахалството ми внушаваше, че жената в колата беше следила мен, но инстинктите ми и преди ме бяха лъгали седнах в костенурката и се замислих за миг. Чувствах се виновен и отново малко дребнав. В мен е причината за неприятностите на Мърфи. Когато не й казах какво се случва през пролета, я бях поставил в центъра на изключително съмнителни обстоятелства. Натискът, на който беше подложена, беше пак заради мен. Някои биха определили отношението ми към жените като старомодно и машкарско. Държа се с тях като с дами. Обичам да им отварям вратите, да плащам сметката, когато имам среща, да им нося цветя, да им придържам стола. Все такива неща. Бих могъл да го нарека кавалерско отношение. Но както и да го наричате, Мърфи беше дама, попаднала в беда. И тъй като аз я бях въвлякал в неприятностите, редно беше и аз да я избавя от тях. Това не беше единствената причина, поради която исках да преустановя убийствата. Бях ужасно изплашен – като видях в какво състояние е Спайк, все още треперех, чиста и примитивна реакция на преживения първичен страх. Не бих искал да бъда изяден от животно и да бъда сдъвкан от създание с много остри зъби. Самата мисъл за това ме накара да се свия на седалката и да притисна колене до гърдите си, което е доста странна поза, като се имат предвид моят ръст и доста тясното копе на костенурката. Това, което беше сполетяло Спайк, беше възможно най-бруталната и жестока смърт. Може да си я е заслужил. А може и да не е. Както и да е, той беше само една от разкъсаните жертви на създание, с което нормалните хора не би трябвало въобще да се сблъскват. Не можех да си стоя настрани и да не предприемам нищо. Аз съм магиосник. Това означава, че притежавам сила, а силата и отговорността вървят ръка за ръка. Длъжен бях да използвам силата, която ми е дадена. Там, където има нужда от нея. ФБР въобще не е подготвено да се справи с глутницата върколаци, които тази есен изяждат жертвите си на сред Чикаго. Това е по-скоро работа за моя отдел. Въздъхнах и се изправих на седалката. Бръкнах в джоба на шлифера за ключовете от колата и напипах парчето стъкло, увито в моята носна кърпичка. Разгънах я внимателно и намерих в нея зацапаното с кръв стъкло. Кръвта притежава сила. Мога да я използвам да направя заклинание, и то ще ме отведе обратно при човека, който е пролял кръвта. Мога да открия убиеца, още тази вечер, просто като оставя магията, да ме заведе до него или до тях. Това трябваше да стане веднага. Кръвта все още не беше засъхнала напълно, но когато това се случи, ще ми бъде ужасно трудно да я използвам. Мърфи ще се разсърди много, че го правя без нея. Тя ще допусне, че съм имал намерение да последвам следата още тази нощ, и нарочно съм я оставил извън разследването. Но ако не последвам следата още тази нощ, ще пропусна шанса да спра убиеца преди да изгрее луната. Не ми трябваше много време да взема това решение. В края на краищата да се спасят няколко живота беше по-важно от среднята на Мърфи. Затова излязох от костенурката и отворих багажника отпред. Извадих оттам няколко магиоснически приспособления. Стрелящата пръчка, нова защитна гривна – и още нещо, без което никой магиосник не бива да излиза. Моят пистолет Смит и Уесън Special Спешъл, 38 калибър. Пренесох всичките тези неща до колата и извадих окървавеното парче стъкло, след което направих магията. Глава 5 Взех парчето Тебешир, което винаги нося в джоба на шлифера, и пластмасовия куполообразен компас, който виси на ивица велкро на арматурното табло, след което клекнах, и широките поли на шлифера се разпростряха над коленете ми като палатка. Очертах стебешира груба окръжност около мен върху асфалта. Следата беше ярка на черната повърхност и почти блестеше под лунната светлина. Прибавих и едно усилие на волята, малък прилив на енергия, за да затворя кръга и веднага усетих за ме във въздуха магия да се сгъстява, обхваната от очертанието на рисунката. Косъмчетата на тила ми настръхнаха аз потръпнах, взех парчето стъкло с бързо засъхващата кръв по него и го поставих в кръга, точно между носовете на бутушите ми. Започнах тихо да напявам безсмислени срички, като се отпуснах и съсредоточих вниманието си върху желания от мен ефект. Интересари, интересариум, звезда. Измърморих и докоснах пластмасовия купол на компаса с капка не засъхнала кръв. Звезда интересари, интересариум, потърси заклинание на Хари Дрезден. Бележка на преводача, енергията се устреми навън от мен, завъртя се в ограниченото от кръга пространство и се спусна към компаса с видимо проблясване на сребристи прашинки. Стрелката на компаса трепна, завъртя се лудо и се насочи към капката кръв като куче, надушило следа. След това се залюля, обиколи кръга и застана твърдо в посока юго -исток усмихнах се доволно и заличих с върха на бутуша си тебеширената окръжност, освобождавайки събраната в нея енергия, след което взех компаса и се върнах в синята костенурка. Проблемът при това заклинание е, че стрелката на компаса ще сочи неотменно към този, от когото идва кръвта. Но това ще продължи само до изгрев слънце, когато простите магически енергии, които използвах при заклинанието, ще се разсеят. Освен това, стрелката не показваше най-бързия път да се стигне до целта, а само крайната точка, в която тя се намира. Никой разумен човек не би определил движението на автомобилите в Чикаго като лесно или дружелюбно, но бях живял тук достатъчно дълго, за да се науча да се справям с него. Минах покрай болница Кук Кънтри, която сама по себе си е град в града, след това надолу край Дъглас парк и завих на юг по Кедзи. Стрелката на компаса, Бавно се насочи право на изток, докато аз се движех на юг, след което продължих на изток по 55-та улица към Чикагския университет и езерото Мичиган. Това не беше особено добра част от града, по-скоро имаше доста лоша репутация. Нивото на престъпността беше високо, много от зданията бяха увехтели, изоставени или се ползваха само от части. Повечето улични лампи бяха изгорели, така че спадането на нощта навсякъде беше доста тъмно. Районът винаги е бил привлекателен за най-мрачните създания, които използяват за една нощ от небивалото. Троловете се спотайват наоколо като кръдци и през някои нощи всеки нов вампир, който се появи в града, неизбежно се оказва в този квартал в търсене на плячка, докато успее да установи контакт с Бянка или с някой от по-второстепенните местни вампири. Спрях, когато компасът се насочи към едно място, което изглеждаше като изоставен универсален магазин, и загасих двигателя. Вярната костенурка изтрака благодарно и спря. Извадих картата на града от жапката и хвърлих един бърз поглед за миг. Вашингтон парк и Бърнам парк, където бяха извършени четири от убийствата миналия месец, бяха на по-малко от миля от двете ми страни. Побиха ме тръпки. Това изглеждаше идеалното място за откриване на убиеца Лобо. Излязох от колата. В дясната ръка държах стрелящата пръчка, а в лявата – компаса. На лявата ми китка подрънкваше защитната гривна. Пистолетът ми беше под ръка в левия джоб на шлифера. Спрях за миг да си поема дъх, да проясня мислите си и да реша какво точно искам да направя. Нямах намерение да повалям убиеца, който и да беше. Исках само да установя местонахождението му заради Мърфи тя ще може да го постави под наблюдение и ще го пипне, когато се опита да нанесе удар следващия път. Дори ако успея да го заловя, Мърфи няма да може да състави обвинение, почиващо на думите на професионален магиосник. На градските съдии много ще им хареса един полицай да се изправи пред тях и да започне да разказва подобни щуротии. Завъртях на пръста си стрелящата пръчка и тръгнах напред. Това беше правилно не се нуждаех от признанието на правосъдието за моята сила, за да я приложа. Витрините на бившия магазин бяха заковани с дъски. Опитах ги една по една и открих такава, която леко подаде. Спрях и я огледах внимателно, за да видя дали няма прикачена към нея някаква аларма. Като, например, жичката, завързана на долния и край и окичена с малки звънчета. Ако бях бутнал дъската по-навътре, те щяха да се раздрънкат. Вместо това внимателно освободих жичката от гвоздея, който я държеше, и бавно я спуснах заедно с звънчетата на пода. След което се вмъкнах в тъмното помещение на изоставения магазин. Мястото беше доста призрачно. Все още стърчаха скелетите на рафтовете, отдавна изпразнени от стоки. От тавана висяха в безпорядък празните кутии на флуоресцентните лампи, а подът под тях беше посипан от стъклените парчета на щупените тръби. Единствената светлина идваше от улицата, но от задната част на магазина проникваше някаква допълнителна светлина. Провериха окървавения компас. Стрелката сочеше право към този източник. Затворих очи и се услушах. Това беше изкуство, не много трудно за освояване, но повечето хора не подозират, че то съществува. Чух гласове, поне два, които говореха в приглушени и забързани тонове. Промъкнах се към задната част на магазина. Като използвах празните рафтове за прикритие, затаих дъх и надникнах над последния ред. Около един газов фенер за къмпинг се бяха събрали момчета и момичета с най-различен външен вид и ръст. Бяха облечени във всички нюанси на черното. Повечето носеха якета, каишки и гривни от черна кожа. Някои имаха обеци на ушите или носа, а един беше татуирал врата си. Ако бяха едри и мускулести, щяха да са доста заплашителни, но те не бяха. Приличаха повече на студенти и дори на още по-млади, пъпчиви или с гелосани коси. А брадите им по момчешки едва бяха на боли. Изглеждаха странно и не на място. Четирима или петима от тях бяха наобиколили някакъв як младеж, висок не повече от метър и шейсет. Имаше големи очила и дебели пръсти и повече би му прилягало да си играе в къщи с пластмасов пистолет – отколкото да носи кожените ръкавици с шипове на всеки пръст. Беше застанал с ръце на хълбоците и гледаше гневно към едно клещаво русо момиче, с цяла глава по-високо от него. Очертанията на дългото и тяло, извито като върбова клонка, бяха доста странни, а тъжното и продълговато лице изразяваше силен гняв. Косата изтърчеше по главата и падаше пред лицето като рошава грива, но в очите блестеше едва сдържано негодование. Друга групичка от пет, шест младежи се беше събрала около нея и всички като че ли бяха много напрегнати. А пък аз ви казвам, изръмжа младежът с приглушен глас, че трябва веднага да излезем. Не можем да спираме, докато не изловим всичките и не ги разкъсаме на парчета. Чу се одобрително мърморене сред тези, които го заобикаляха. Били кълна се, отговори русата, че ти си истински идиот, натъпкан с тестостерон. Ако излезем точно сега, ще ни изловят като пилци, помисли с главата си, Джорджия, отвърна Били. Да не мислиш, че те вече не са разбрали. Могат да ни пипнат още сега, ако решат да нанесат удар. Не могат, възрази Джорджия. Тя ни каза да не предприемаме нищо тази нощ и аз няма да изляза. А ако се опиташ да тръгнеш, ще ти вържа глезените за ушите. Били изръмжа истински, макар че това прозвуча малко пресилено и пристъпи крачка напред. Да не си мислиш, че можеш да се справиш с мен, кучко, каза той. Само опитай. Джорджия присви очи. Не съм се хванала на тази вълча игра, за да се бия с загубеняци като теб, Били. Не ме предизвиквай. Тя изгледа младежите, които стояха зад Били. Знаете какво ни каза тя. Да не би да смятате, че можете да престъпите заповедите й. Чуйте ме всички вие, Алфа. Обърна се Били към тези зад него, след това към опонентите си. Аз бях ваш водач през цялото това време. Направих всичко, което обещах. Не ми ли вярвате вече? Огледах още един път спорещите, след което скри главата си в сянката. Хлапета въркулаци и батмани. Проверих компаса. Сочеше твърдо към групата около Фенера. Това ли са убийците? Приличаха по-скоро на групичка, компютърни манияци, които се стягат за забавление в някой фетишистки бар. Поне беше някакво начало. Можех да се измъкна вече и да разкажа на Мърфи какво съм видял. Налагаше се също да обиколя зданието преди това, за да видят дали има паркирани коли наоколо и да мога да дам на Мърфи регистрационните им номера. По дяволите, университетът беше съвсем близо. Може някои от тях да имат пропуски и за неговия паркинг. Какво означава всичко това? Разнесе се изведнъж ясен пронизващ женски глас надникнах отново на тръба на рафта. Една мургава жена, висока поне колкото русата, но по-възрастна, едра и мускулеста, се приближаваше с животинска увереност, вероятно влязла през задната врата на помещението. Черната и коса беше посребрена и на ми трябваше повече от секунда, за да разпознае жената от паркинга пред Маканали. Сърцето ми се разтоптя от вълнение. В края на краищата точно тя ни беше проследила Мърфи и мен. Тя огледа двете групи младежи с кихлибарените си очи, които едва ли можеха да се нарекат кафяви. На това ли съм ви учила? Попита жената. Били и Джорджия гледаха смутено пода. Останалите младежи заеха същите пози, като група малки деца, планиращи да излизат навън след часа за лягане. Това не е игра. Някой ме проследи до тук. Те са попетитени. ни. Ако допуснете грешка сега, ще я заплатите с живота си, каза жената, обхождайки членовете на групата. Проверих отново компаса. Стрелката се колебаеше синхронно с движенията й, но сочеше винаги към нея. Сърцето ми се качи в гърлото. Наблюдавах тази жена и нейната почти животинска виталност, заповедническото й поведение и сила на волята. Тази жена, помислих си аз, може да е обиец. И освен това бе разбрала, че е проследена. Как? Как по дяволите беше усетила, че я следвам? погледнах отново към нея, но веднага разбрах, че зорко се вглежда в плътните сенки за трафтовете и се скрих. Един от младежите се опита да каже нещо, но тя му даде знак с ръка да мълчи. Видях, че ноздрите й се разшириха, докато вдишва през тях, и веднага след това направи една стъпка към мен. Затаих дъх и не се и опитах да се наведа по-надолу за трафтовете от страх, че и най-малкото движение може да ме издаде. Хванете се за ръце, заповяда жената. Веднага, след това се обърна към фенера на пода и го загаси, хвърляйки помещението в пълен мрак. Последва някакво смутено шепнене, едно заповедно изсъскване на жената и след това пълна тишина, нарушавана само от шума на стъпките по плочките назад към дъното на магазина. Те се измъкваха. Аз се изправих заслепен и тръгнах край рафтовете след тях, колкото можех по-бързо. Това едва ли беше най-разумното решение – но не можех да им позволя да изчезнат. Заклинанието, което направих на моя компас, едва ли щеше да изтрая достатъчно дълго, за да мога отново да открия жената, камо ли някой младеж от групата. Исках да ги проследя, да си запиша регистрационните номера на колите, въобще да намеря каквото и да е, което да позволи на Мърфи да ги пипне, след като те избягат. Не прецених добре крачките си и се блъснах в стената на края на стелажите. Изсъсках от болка и веднага се насочих към тях, следвайки ги по звуците в мрака, в който самият аз се криех. Бих могъл да си светна, но след като аз не виждах нищо, никой не би могъл да стреля по мен. Придвижвах се много внимателно, слухтейки и следвайки шумовете. Получих предупреждение само за секунда, драскането на ногти по старите плочки, след което нещо едро и космато се блъсна в краката ми под коленете и ме събори на пода. Извиках и замахнах с стрелящата пръчка, като с бейсболна бухалка. Почувствах как тя здраво се стовари върху нещо твърдо и кокалесто. Последва едно ръмжене, дълбок животински рев и някой измъкна пръчката от ръката ми и я захвърли далече. Тя изтрака глухо на пода. Пуснах компаса, извадих пистолета, изправих се на крака и заотстъпвах назад, превръщайки страха си в безмълвно предизвикателство. Застанах за миг неподвижно, без да виждам нищо, дишайки тежко, с пистолет в ръката. Ужасът караше сърцето ми да бие отчестено, и както винаги, гневът дойде веднага след страха. Бях в бесен от това нападение. Разбира се, имах готовност, че някой ще се опита да ме спре, но създанието, което ръмжеше срещу мен в тъмнината, ме беше изплашило повече, отколкото бях очаквал. В следващата минута нищо не се случи и не можах нищо да чуя. Бръкнах по тризата си и извадих сребърния пентаграм, завещан от майка ми. Неговата вписана в окръжност петолъчна звезда символизираше реда, симетрията и равновесието на силите. Съсредоточих волята си върху него и той започна да свети със слабо и меко сияние, далече от ярката, ослепителна светлина, която се поражда, когато насочиш волята си срещу създания, излезли от небивалото, но напълно достатъчна да ме направлява придвижих се към задната част на помещението, където бях обвит от синьо-бялата лунна светлина. Определено беше много глупаво да продължавам напред, но аз бях достатъчно бесен, за да се запътя през задната стая на универсалния магазин, докато пред мен не се появи тъмното очертание на задния вход. Насочих се към него и се запрепъвах в предмети, които не можеха да се видят на слабото сияние на амулета, гневно ги изритах настрани, докато най-сетне излязох на алеята зад старото здание, вдъхнах дълбоко чист въздух и можех отново да различавам неясни форми и цветове. В този миг нещо тежко ме удари отзад и ме събори на земята, а камъчетата на чакъла се забиха в кожата ми през ризата. Концентрацията ми изчезна и заедно с нея и светлината от амулета. Усетих нещо твърдо и метално да се опира в тила ми, нечия коляно притисна гърба ми и един женски глас. Израмжа. Хвърли пистолета или ще ти пръсна главата. Глава 6. Може да съм луд, но не мога да се държа предизвикателно, когато има пистолет, опрян до главата ми. Внимателно поставих на страна своя Смит и Уесън, 38-ми калибър, и отдръпнах пръстите си от него. Ръцете на гърба. По-бързо. Израмжа жената. Направих го. Почувствах студения метал на белезниците около китките си и чух изштракването им когато се закопчаха. Коляното освободи гърба ми, след което моят нападател ме обърна по гръб с един крак и светна с фенерчето си в лицето ми. «Хари», каза тя. Примигнах срещу светлината. Сега познах гласа. «Здравей, Мърфи. Пак ще водим разговор, нали? Подлец?» Каза грубо Мърфи. Все още беше в сянката затлъча на фенерчето, но вече различавах контурите й. «Намери следа и я проследи», без да ми се обадиш. Някои живеят в стъклени кули, лейтенант, казах аз и седнах с ръце, извити зад гърба. Нямаше никакво време. Следата беше гореща и не можех да си позволя да я оставя да изтине. Мърфи изръмжа. Как откри това място? Аз съм магиосник, отговорих аз и се опитах да опъна ръцете си, доколкото беше възможно. С магия, как и иначе? Мърфи изръмжа, но се наведе зад мен и отключи белезниците. Разтрих си китките, след като бяха освободени. А ти? Аз пък съм полицай, каза тя. Една кола ни следваше до Маканали чак от место престъплението. Почаках да отмине и я проследих до тук. Тя се изправи. Ти беше вътре. Излезе ли някой от предния вход? Не. Не мисля. Но не можех да видя. По дяволите, каза Мърфи и прибра пистолета в джоба си. Не са излезли и отзад трябва да има някакъв изход през покрива. Тя огледа гъсто застроените здания, осветявайки покривите със своето фенерче. Отдавна са изчезнали. Някой губи друг печели, казах аз, докато се изправях на крака. Как не? Отвърна тя, обърна се и се запъти към зданието. Настигнах я бързо. Къде отиваш? Вътре. Да видя дали няма стълби или нещо подобно. Не можеш да ги настигнеш, казах аз, Придружавайки я в тъмното здание. Не можем да се справим с тях само двамата. Тях попита Мърфи. Аз видях само една жена. Тя спря и се обърна към мен. А аз и разказах набързо всичко, което се беше случило, след като се разделихме на паркинга при маканали. Мърфи ме слушаше и сините й очи гледаха сериозно. Какво мислиш за това? попита тя, когато свърших. Това са въркулаците, казах аз. А жената с посивялата коса е техният водач. Група убийци, попита Мърфи. Глутница, поправих и аз, но не съм съвсем сигурен, че те са убийците. Струва ми се, че нещо им липсва. Не знам какво точно. Сила злоба. Мърфи поклати глава и се обърна да излезе навън. Можеш ли да дадеш точно описание? Придружих я навън. Надявам се достатъчно точно. Но за какво ти е? Ще поискам заповед за арест на жената, а ти ще ми дадеш пълно описание на младежите, които си чул да разговарят. За какво ти е нужно всичко това? Нямаш ли регистрационния номер на колата, която е карала? Проверих вече, каза Мърфи. Колата е взета под наем. Вероятно с фалшиви документи. Мисля, че не сме открили истинските престъпници. Мърф, казах аз. Няма нужда от заповед. Защо да няма? Попита Мърфи. Някой ме проследи през целия град чак от местопрестъплението. Не само това, но ти също можеш да потвърдиш, че те са убийците от там. Не пред съда, разбира се, но пред мен, и това е достатъчно. Стандартното полицейско разследване ще извади всичко останало. А ние вече знаем какво да търсим. Вдигнах ръка. Почакай малко. Моето заклинание не показва, че тази жена е убиецът, а само, че има нейна кръв на местопрестъплението. Мърфи скръсти ръце и ме изгледа. На чия страна си все пак? Не разбираш ли, Мърфи? Попитах аз, леко раздразнен. Не можеш да започнеш нещо срещу хора, които живеят в страната на демоните, без да имаш готовност да разплетеш всичко точно сега и до край. Ако започнеш да се заяждаш с глутница, бъркулаци, ако пратиш подире им полицията, това значи да обявиш война. Тогава трябва да си готова да я водиш. Мърфи издаде напред челюстта си. Не се тревожи за мен. Ще се справя. Не твърдя, че няма да се справиш, казах аз. Но това, което разкъса Спайк на парченца в клуба на Марконе, не е същото, което ме блъсна в тъмнината тук отзад. Посочих с глава основното помещение на универсалния магазин. Така ли? изненада се Мърфи. Защо? Защото можеше да ме убие, а не го направи. Ти се съмняваш, че ще можеш да се справиш с някакъв вълк, така ли, Хари? В тъмното, казах аз. Мърфи, вече почти от 100 години в по-голямата част от щатите вълците са напълно изчезнали. Ти нямаш никаква представа колко опасни могат да бъдат те. Вълкът може да пробяга по-бързо от твоята кола, почти през цялото Чикаго. И челюстите му могат да струшат бедрената ти кост с едно захапване. Вълкът буквално вижда топлината на тялото в пълен мрак и може да преброи космите на главата ти от 100 метра само при светлината на звездите. Той чува биенето на сърцето ти от 30-40 метра. Този вълк тук можеше много лесно да ме убие в пълния мрак. Но не го направи. Той ме обезоръжи, въпреки че го ударих и се скри. Това нищо не значи, каза Мърфи, но кръсто се ръце пред себе си и огледа сенките край нас с леко потрепване. Може би убиецът те познава. Може да не иска да рискува с убийство на магиосник. Може да е постъпил така, за да те обърка. Може да те е пожалил, за да реагираш точно по този начин и да разсееш съмненията. Възможно е, съгласих се аз, но не мисля, че е така. Младежите, които видях, поклатих глава. Не искай още заповед. Задръж, докато ти дам повече информация. Нали ми плащате да ви консултирам за окултното? Нали аз съм вашият експерт? Послушай ме и ми повярвай. Тя ме погледна в очите с напрегнато изражение, но веднага отклони поглед, щом срещна моя. Мърфи ме познаваше отдавна. Никога не бива да гледате в очите един магиосник без сериозна причина. Магиосниците виждат прекалено много. Добре, каза тя накрая. Ще изчакам, но само до утре сутринта, когато искам този доклад. Ако не ми покажеш нищо ново до тогава, тръгвам след хората, които видяхме тази вечер. Устните й се сгърчиха в гневна усмивка. И без това, трябва много да обяснявам, защо съм била на местопрестъплението в Роузмонт. Усмивката изчезна, остана само гневът. Но ти ще ми предоставиш тази информация, Хари. Ясно, и при това рано сутринта. Не се заблуждавай, Дрезден, ще хвана този убиец, преди някой друг да успее. Кимнах и, и казах. Ще го имаш още утре сутрин фенерчето на Мърфи примигна и угасна, и се чу ясно как жичката се прекъсна. Мърфи въздъхна в тъмнината. Нищо не върви като хората, когато ти си наоколо Хари. Понякога, добави тя, просто мразя да си край мен. Глава 7 Влязох в апартамента си, захвърлих стрелящата пръчка, която бях прибрал от универсалния магазин, въгъла при магиосническия жезъл и бастуна, с шпага и заключих вратата след себе си. Тя беше от новия модел, с туманена рамка, устойчива на кръци. Купих я след като преди 6 месеца един демон нахлу в жилището ми и разнебити всичко в него. Апартаментът ми се помещава в сутерена на стара къща, оцеляла по чудо след всички пожари в Чикаго. Направена е изцяло от дърво и скърца и стене, когато духа вятър. В този град духа непрекъснато и създава някаква нежна и успокояваща музика мястото е пълно с история, съседите са кротки, а найемът нисък поне беше, преди демонът да разруши всичко. Самият апартамент няма никакви електрически уреди, причините за което вероятно вече са ясни. В голямата стая има огнище и кухненска ниша, до нея се намира малка спалня заедно с баня. Прозорците на четирите стени са ниски, наполовина вкопани в пода, както и прозорецът на банята в обзавеждането държа повече на тъканите, отколкото на цветовете. Върху каменните подове има дебели черги, на някои места по няколко една върху друга. Изплютата от демона киселина, прогори почти всичките ми мебели и трябваше да претърся магазините за втора ръка, да им намеря заместници. Харесвам мебели с много дърво и меки дамаски, така че направих покупките по свой вкус. Стените са покрити изгублени, най-старите, които успях да открия на червеникавата светлина от огнището, оранжевите, кафявите и червените шарки по стените не изглеждат никак зле. Наведох се пред камината и запалих огън. В Чикаго октомври е студен и ветровит месец, а моето малко свърталище е обикновено влажно и студено, докато не се стопли от камината. Хвърлих няколко дървета в огъня и се появи мистър, замърка нежно и се отри в единия ми крак, като почти ме извади от равновесие. Готов си за пържоли, нали, мистър? Попитах аз и погалих между ушите голямата сива котка. Мистър е поедър от повечето кучета. Може би някой от родителите му е бил дива котка. Намерих го като малко котенце в една кофа за буклук и той бързо ме осинови. Въпреки битките, в които участвам, мистър се оказа разбрана душа и постепенно прие, че съм част от семейството и великодушно ми разреши да остана в апартамента. Котки, иди ги разбери! запалих кухненската печка и набързо приготвих вечеря от спагети, пилена скара и препечени филийки. Мистър сподели с мен вечерята и една котия Кока-Кола, след което струпах чиниите в мивката, преди да отида в спалнята и да си облека робата. Време беше да се заема с магиосническите ми дела. Отидох до далечния ъгъл на дневната, отметнах килима от пода и вдигнах капака, който криеше стръмната стълба, водеща към подземието, където се намираше моята лаборатория. Запрепъвах се надолу със свещ в ръка, която хвърли златисти, оттенъци върховеселия хаос, царящ в лабораторията. Покрай стените бяха подредени маси, а една по-дълга заемаше почти целия център на помещението, оставяйки само тесни проходи наоколо, освен в един по-широк участък, който поддържах винаги разтребен заради окръжността за призоваване в него. Пръстен от блестяща мед Завинтен с болтове към пода, книги, бележници, използвани химикалки, щупени моливи, кутии, пластмасови контейнери, стари купички от масло, бурканчета от конфитюр и пластмасови турбички с всякакви размери и форми бяха напълнени с подправки, редки камъни, кости, кръв, най, различни остатъци, бижута и други неща, които се използват при магиосническите операции и експерименти стигнах до подножието на стълбата, стъпих върху неустойчива купчина комикси, не питайте, и започнах да паля останалите свещи, наредени по стените на леденото помещение, докато накрая стигнах до бензиновата горелка, с която се опитвах да притъпя поне малко студа. Боб, извиках аз накрая. Събуди се сънливецо. На една от лавиците полузакрит от купчи на котии, стоеше избелял и полиран човешки череп с зеещи, празни очни кухини. Дълбоко в тях примигнаха оранжеви от блясъци, след което нараснаха и се превърнаха в две ярко светещи точки. Сънливец. Браво, Хари. С такова чувство за хумор ще можеш да си изкарваш прехраната навсякъде като буклокчия. Остата на черепа се разтвори в някаква пародия на прозявка, макар че знаех, че Боб, духът в черепната котия, не усеща умората по начина, по който я усещат човешките същества. Боб беше работил с много магиосници в продължение на десетки човешки животи и знаеше повече за магията, отколкото някога щях да науча. «Какво ще правим сега?» – изкикоти се той. «Нови отвари за отслабване?» «Виж какво, Боб!» – казах аз. Това беше само за да преживея един тежък месец. Все пак някой трябва да плаща найема. «Добре», – каза Боб самодоволно. «В такъв случай защо не се заемеш с увеличаване на обема на женските гърди?» Там са големите пари. Магическата наука не е предназначена за такива неща. Боб, как може да си толкова дребнав? Въпросът е дали можеш да ги направиш по-хубави. Просветнаха очите на Боб. Ти не си някой залмагиосник, дрезден. Помисли само колко признателни ще ти бъдат всичките тези красавици. Аз изръмжах и започнах да разчиствам място в средата на масата, избутвайки настрани различни предмети. Трябва да знаеш, Боб, че не всички сме толкова в на тема секс. Боб също изръмжа, което не е лесно, ако нямаш нос и усни. А пък някои от нас не притежават истинско тяло и петте си сетива. Хари, кога за последен път се видя с Сюзан? Не помня, отговорих аз. Май преди две седмици. И двамата бяхме много заети напоследък. Боб въздъхна. Такава красива жена а ти си се заврял в прашната си лаборатория и си готов да си губиш времето с безсмислени занимания. Точно така, казах аз. Сега млъкни и да се залавяме за работа. Боб измърмори нещо на латински и се поразтърси да махне прахта от черепа. Да бе, какво ли знам аз, аз съм само един малък симпатичен дух, нали? С фотографска памет, три или четири столетия експериментален опит и по-големи способности от компютър. Да, Боб, такъв си ти. Той почти се усмихна. Е, точно за това ще получиш най-доброто съдействие от мен тази вечер, Хари. Може пък да не си чак такъв идиот. Чудесно, казах аз. Искам да приготвим няколко отвари и да ми кажеш всичко, което знаеш за въркулаците. Какви отвари и какви въркулаци? Попита бързо Боб. Примигнах. Различни видове ли са? Подяволите, Хари, ние сме направили заедно с теб поне 30 на различни отвари и ти ме питаш. Не, не, изръмжах аз. Върколаците. Нима има различни видове, върколаци? Какви различни видове? Боб килна на една страна черепа си, като че ли поставяше невидима длан на ухото, за да чуе по-добре. Върколаци, върколаци. Глупаци, повтори тържествено Боб, като си придаваше акцент на спортен коментатор. С космаци. Примигнах срещу него. Какви ги плещиш, Боб? Това е шега, Хари. Как никога не схващаш, погледнах ухиления череп и изръмжах я досано. Ами ако дойда, добре, добре, в заядливо настроение ли си тази вечер? Устните му се разтегнаха отново в прозявка. Работя върху едно убийство, Боб, и нямам време да се будалкам. Убийство. Смъртните случаи са много сложни. Чувал ли си за убийство в небивалото? Не, защото там всички са безсмъртни. Боб, престани с тези глупости и ми кажи какво знаеш за въркулаците. Дали имат различни миризми и какви са те? Извадих един бележник и подострен молив. Приготвих и няколко чаши заедно с спиртници, за да мога да нагрявам всякакви течности в тях. Добре, каза Боб. Какво знаеш за тях? Почти нищо. Моят учител никога не ме просвети на тази тема. Боб се изкикоти лаещо. Старият Джастин не беше много наясно с повечето неща. Той знаеше само каквото е подочул от тук от там и не позволяваше на някого от Белия съвет да отрече това. Спрях за миг. Обземе внезапен прилив на смесени чувства, гняв, страх, но главно съжаление. Притворих очи. Все още го виждах, мой учител, който загива в пламъците, предизвикани по моя воля. Не искам да говорим за това, какво белият съвет дори отмени присъдата ти. Ти си оправдан. Чудя се какво стана си Лейн. Какво парче беше. Върколаци Боб, казах аз със спокоен и много равен глас. Ръката ми започна да ме сърби, пръстите се свиха в юмрук и кокалчетата ми побеляха. Погледнах го втренчено. Черепът издаде някакъв преглъщащ звук, след което каза. Добре. Върколаци. Хеме, какви точно отвари искаш, нещо, което да ме съвземе. Равностойността на една нощ сън в бутилка. Освен това ми трябва отвара, която да ме направи неуловим за въркулаците. Пресегнах се за бележника и молива. Първата е много трудна. Нищо не може да се сравни с добър нощен сън, но ще направим някакво супер кафе, няма проблем. Той започна да ми диктува рецептата и аз я записвах с мрачния си гловат почерк. Бях все още ядосан от споменаването на името на моя учител а бурята от емоции, която предизвика споменът за Илейн, нямаше да се оталожи и след час. Всички си имаме своите демони. А втората отвара, попитах черепа. На практика не може да се направи, каза Боб. Вълците са прекалено умни и трябва да направиш нещо много силно, за да станеш неуловим за което и да е от техните сетива. Нещо от типа на великия обръч на невидимите, а не някаква си сенчеста наметка да не би да съм черви с пари, не мога да си позволя такова нещо. Какво ще кажеш за частичен камуфлаж? Аха, искаш нещо за сливане с околността, така ли? Мисля, че това би било наистина полезно. Да не те открият лесно. Да, казах аз. Ще използвам каквото мога. Няма проблеми. Увери ме Боб и ми продиктува друга рецепта, която аз записах. Проверих съставките и си помислих, че имам всичко в моите запаси по лавиците. Добре, мога да започвам. А какво знаеш за въркулаците, Боб? Много. Бях във Франция по времето на инквизицията, каза Боб с сух глас, което всъщност можеше да се очаква. Започнах с стимулиращата смес. Всяка отвара съдържа 8 части. Една от тях е течна и представлява средата, в която се смесват останалите. Пет от тях са символично свързани с петте сетива. Една се отнася до разума, друга до духа основата на стимулиращата отвара е кафе, а на скриващата миризмите е вода. Сложи ги да се възварят. Много ли въркулации е имало тогава? Шегуваш ли се? Каза Боб. Имаше от всички видове, за които можеш да се сетиш. Всички разновидности на вълчите териоморфи. Теро, какво? Попитах аз. Териоморфи, каза Боб. Човешки същества, приели животинска форма. Въркулаците са териоморфи съществуват такива мечки, тигри, дори бизони. Бизони? Попитах аз. Да. Някои индиански шамани са можели да се превръщат в бизони. Почти всички са приемали формата на хищници, а съвсем доскоро вълците са били смятани за най-страшните хищници в Европа. Аха, ясно, казах аз. И съществуват различия между отделните видове въркулаци. Точно така, потвърди Боб. Всичко зависи от това по какъв начин си придобил вълчата форма и колко човешко си съхранил. Внимавай да не изкипи кафето. Добре, добре, казах отекчено и намалих пламъка под чашата с кафе. А как можеш да се превърнеш в вълк? Класическият върколак, каза Боб, е просто човешко същество, което е използвало магия, за да стане вълк. Магия, като магиосниците? Не, каза Боб. Всъщност да, в известен смисъл. Той е като някой магиосник, който знае само едно заклинание, превръщащо го във вълк и може обратно да се превъплати отново в човек. Повечето хора, които се научават как да стават въркулаци, в началото не са много добри, защото са запазили прекалено много от човешката си същност. Те са променили тялото си физически, но разумът им си остава същият. Мислят и разсъждават и личността им не се променя, но не притежават инстинктите и рефлексите на вълка. Те са свикнали да бъдат ръководени от зрението си двуноги, а не следващи обонянието четириноги. Трябва да научат всичко от нула. Защо някой може да поиска да прави това? Попитах аз. Имам предвид да се научи как да стане вълк. Хари, ти не си бил селянин в средновековна Франция, каза Боб. За тези хора животът беше много тежък. Нямаха никога достатъчно храна или подслон и лекарства. Ако получиш възможност да се здобиеш с козина и да можеш да ловуваш за храна, и ти би го направил, нали? Добре, мисля, че започвам да разбирам, казах аз. Нужни ли са сребърни куршуми или други подобни неща? Превръщаш ли се във върколак, ако те охапят? Ха, възкликна Боб. Не, тази история е холивудска измислица. А сребърният куршум е съвсем специален случай. Върколаците са като обикновените вълци. Оръжието ги наранява по същия начин. Това е добра новина, казах аз, докато разбърквах отварата. Какви други видове има? Има още един вариант, когато някой друг приложи магия, за да те превърне във върколак. Погледнах го. Трансмогрификация. Боб, това е незаконно. Има го в закона за магията. Ако превърнеш някого в животно, ти унищожаваш личността. Не можеш да промениш някого без да изтриеш разума му. На практика това е убийство. Аха, точно така, нали? В действителност, мнозина преживяват трансформацията. Поне за кратко. Надарените с силна воля успяват да запазят човешката си памет и същност дори за няколко години. Но рано или късно, те изчезват окончателно и остава само вълкът. Пренебрегнах за малко отварите, за да запиша нещо в бележника ми. Ясно. Какви други начини има, за да станеш върколак? На времето във Франция най-разпространеният начин беше да се сключи сделка с демон, с дявола или с някой мощен магиосник. Снабдяваш се с пояс от вълча кожа, слагаш си го, произнасяш магическите думи и хоп, ставаш вълк. Хексенвулф звезда. Звезда Хексенвулф нем. Самодивски вълк върколак. Бележка на преводача това не е ли от първия вид? Не, в никакъв случай. Не използваш собствената си магия, за да се трансформираш, а не чия друга. Намръщих се. Значи е от втория вид. Престани да упорстваш, скара ми се Боб. Това е съвсем различен вид, защото използваш талисман. Може да е пръстен или амулет, но най-често е вълчи пояс. Талисманът дава опора на животинския бяс. Гадни създания от лошата страна на небивалото. Духът. Обвива човешката личност и я пази от разрушаване. Нещо като изолация, казах аз. Точно така. Запазваш интелекта и разума си, но духът управлява всичко останало. Намръщих се. Звучи твърде лесно. О, да, каза Боб. Наистина е лесно. И когато си използвал талисман, за да се превърнеш в вълк, губиш всичките си човешки ограничения и предразсъдаци. И се ръководиш само от подсъзнателните си желания, а талисманът на духа поема управлението на тялото. Много е ефикасно. Огромен вълк с интелигентност на човек и кръвожадност на животно. Погледнах към Боб и събрах останалите неща, нужни за стимулиращата отвара. Прясна поничка за вкус, петлюво кокоригане за слух, сапун за аромат, парцалчета плат за пипане, лъч изгряващо слънце за виждане. Върченца от списък с задачи за разума и ярка, весела музика за духа. След което отварата се размеси чудесно. Боб си мълчеше, докато прибавях съставките, но когато свърших, аз му казах: Мисля, че повечето хора не притежават достатъчно сила, за да поставят под контрол такъв дух. Той повлиява на действията им. Дори ги контролира. Потиска съзнанието. Е, и какво от това? Ами, създал си чудовище. Но то е много ефикасно. Каза Боб. Нямам представа кое е добро и кое е лошо. Това са неща, които тревожат само вас, смъртните. Как го нарече този вид? Хексенвулф произнесе Боб с силен германски акцент. Върколак. Църквата им обяви война и много народ загина на кладите. А сребърните куршуми, попитах аз. Охапването от върколак. Няма ли да оставиш това охапване и превръщане в върколак, Хари, каза Боб. То не може да стане така. Иначе цялата планета ще бъде завладяна от върколаците само за няколко години. Добре, добре, въздъхнах аз. А сребърните куршуми, нямаш нужда от тях. Добре, казах и побързах да си запиша цялата информация, за да мога да съставя доклада за Мърфи. Хексенволф разбрах. Какви още има? Ликантропи, каза Боб. Това не беше ли някакво физиологично състояние? то може да бъде също и физиологично, каза Боб. Но преди всичко е реалност. Ликантропът е естественият канал за побеснелия дух. Той се превръща в звяр, но само в своята собствена глава. Духът го овладява. Променя начина му на действие и мислене, прави го по-агресивен и по-силен. Освен това, са много устойчиви на болка и нараняване, на болести. Всичко заздравява много бързо. Но всъщност не приемат формата на вълк Дайте му на това момче една кукличка да си играе, каза Боб. Те са си хора, но изключително свирепи. Чувал ли си за викингските войни, берсеркерите звезда? Мисля, че те са били ликантропи, но не направени, а родени. Звезда берсеркери, викингски войни, посветени на бога Один, които носили меча кожа и изпадали в транс по време на битка. Бележка на преводача, разбърках отварата – за да съм сигурен, че всичко е равномерно разпределено. А последният вид, как се казваха, Лу, Лугаро звезда, каза Боб. Това им им даде Етиен вълшебникът, преди да го изгорят на кладата. Лугаро са огромни чудовища. Някой ги е проклел да се превърнат във вълкоподобни демони, обикновено при пълнолуние. Този, който е произнесал клетвата, трябва да е бил изключително мощен, като свръхмагиосник или господар на демоните, или някой от кралиците на феите. Когато настъпи пълнолуние, те се превръщат в чудовища и тръгват да убиват наред всичко, което им се изправи пред очите, докато има луна преди да изгрее слънцето. Звезда Лоуп Гарол, Фере, върколак, бележка на преводача, обземе внезапен хлад и потръпнах. Какво друго? Свръхестествена сила и бързина, свръхестествена кръвожадност те почти мигновено се възстановяват от наранявания, ако въобще това им се случи. Имат имунитет срещу отрови и срещу всякакви магии, които са насочени към техния мозък. Машини за убиване. Звучи страхотно. Предполагам, че не се случва много често. Напоследък чух за нещо такова. Точно така, каза Боб. Рядко. Обикновено нещастното прокълнато копеле е достатъчно наясно, за да се укрие или да изчезне в горите последното голямо вилнеене на Лугаро беше около Жеводан във Франция през 16 век. Само за една година бяха убити повече от 200 души. Майко мила, казах аз. И как са го спрели? Убили го, каза Боб. Ето най-сетне, къде са потрябвали сребърни куршуми, хари. Само среброто може да надвие Лугаро, и не само това, но то трябва да бъде наследено от член на семейството. Наследствени сребърни куршуми. Наистина. Защо обикновените сребърни не действат? Не аз създавам законите на магията, Хари. Знам само какво казват и кога се променят. Този никога не е променен. Допускам, че съдържа някакъв елемент на жертвоприношение. Наследствено сребро. Измърморих аз. Добре. Да се надяваме само, че нашият не е лугаро. Бързо ще разбереш дали е такъв, каза Боб мъдро. Насред този град ще имаш поне десетина убити при всяко пълнолуние. Така ли е? Вече имаше десетина убити при предишното пълнолуние. Разказах на Боб за убийствата Лобо и му дадох цялата информация, която бях получил от Мърфи, след което се заех с следващата отвара. Исипах във водата необходимите съставки. Пластмасово фолио за зрение, парченце обикновен бял памук за осезание, малко дезодорант за обоняние, порив от вятър за слух, лист повехнала стара маруля за вкус и накрая добавих късче бял лист за разум и малко приповдигната музика за дух. Съставките бяха досадни. Самата отвара изглеждаше и ухаеше досадно. Върхът. Много жертви, казваш, коментира Боб. Ще ти кажа, ако се сетя нещо. Бих искал да знам повече. Искам ти да научиш повече, му казах аз. Излез и виж какво още можеш да изкопчиш за въркулаците. Боб и Сумтя. Лошо, Хари. Аз съм интелектуален дух, а не момче за поръчки. Когато произнесох обаче думата излез, очите му блеснаха. Ще ти намеря още романтични книги, Боб, предложих му аз. Зъбите на Боб изтракаха. Дай ми 24 часа отпуск, каза той. Поклати глава. Забрави. Последния път, когато те пуснах, ти нахлу на едно парти в колежа Лойола и им спрят на оргия. Не съм направил никому нищо лошо. Но нези хора не са те молили за това. Няма начин, Боб. Направи си удоволствието и вече няма да те пускам навън. Хайде бе, Хари! Не, отсяко аз. Само за една кратка нощ. Не, повтори аз. Очите на Боб светнаха и той ме попита. Нови любовни романи, но не като онези стари и смачкани. Искам нещо от списъка на бестселърите а пък аз те искам обратно тук, преди залез. Възразих му аз. Добре, отсече Боб. Не мога да повярвам, че си толкова неблагодарен след всичко, което съм направил за теб. Ще видя дали мога да изровя някакво име. Може би има няколко духа, които биха ти доставили сочна информация. Оранжевите светлини на очите му проблеснаха, изтекоха от черепа като някакви мъгливи облаци, след което прелетяха над стълбата и изчезнаха от лабораторията въздъхнах и започнах да разбърквам втората отвара. Щяха да минат часове, докато сваря и двете, след което трябваше да вкарам магията в тях. Затова седнах пред бележника и започнах да пиша доклада. Опитвах се да не обръщам внимание на болката, която се изкачваше нагоре по врата ми към главата, но това не помагаше особено. Трябваше да помогна на Мърфи да открия убиеца, който и да е той, избягвайки едновременно всякакви сблъсъци с Фебере в противен случай, щяха да я изхвърлят от работа и дори аз да не попадна в затвора, щях да си загубя препитанието. Един от хората на Джони Марко не беше убит и беше глупаво да се мисли, че той ще запази спокойствие и няма да направи нищо в отговор на това. Сигурен бях, че гангстерът ще надигне глава, рано или късно. Извън всичко това някакво чудовище вилнееше в мрака и полицията, и ФБР бяха безпомощни срещу него. Оставах само аз, Хари Дрезден, вашият приятел и съсед магиосник, който трябва да се изпречи и да направи нещо. А ако убиецът помисли, че аз се забърквам в историята, без никакво съмнение ще бъда следващата му жертва. Неприятностите ми се увеличаваха. Хексенвулф, Въркулак, Ликантроп, Лугаро. Каква ли щеше да бъде следващата им стъпка? Глава 8. Полицейското управление в центъра беше конгломерат от здания, Построени през годините, за да отговарят на нарасналата нужда от правозащитни действия. Те не си пасват едно на друго и са изградени в различни стилове, но имат нещо общо с институцията, която приютяват. Споили са се в едно съгласувано цяло. Специалният отдел се помещава в голямо, доста увехтяло здание, огромен куп, който се крепи въпреки годините, мръсотията, саждите и графитите по стените му. Прозорците и вратите са защитени с решетки и то се гуши между съседните по-високи постройки, като стар булдог, между цяла глутница непослушни паленца, опитващ се да наложи ред и дисциплина. Вътрешността на зданието е най-банална, дори леко захабена, но я поддържат чиста. Сержантът на рецепцията, стар воин, ме изгледа над сивите си мустаци и впечатляващата си челюст. Здравей, Бил! Поздравих аз и му показах папката, която стисках под мишница. Нося нещо за Мърфи от специалния отдел. Дрезден, отвърна той бдително и с жест на ръката ме насочи към стълбите зад него. Не можах да спя достатъчно миналата нощ, но се обръснах и облякох прилично, преди да изляза, този път с бизнес костюм, вместо с обичайната си кълбойска риза и джинси. Носех обаче протъркания си шлифер, защото под него се люлееше на дълга връв моята стреляща пръчка изкачих стъпалата през едно и по пътя се разминах с няколко полицаи. Някой от тях ме познаваха и един или двама дори ми кимнаха, но можех да долови известно неудобство в тях. Очевидно за пазителите на реда в този момент изглеждах по-различен. Сбърчих нос. В полицията отдавна ме имаха за малко откачен. Момчето, което претендира, че е магиосник възприемаха ме все пак като полезен, защото можех да им предоставя добра информация и често с моите психични способности бях помагал за решаването на някои случаи. Бях свикнал да бъда от добрите момчета, но сега полицаите ми отправяха неутрални, професионални погледи като на потенциален криминален контингент, а не като на другар по оръжие. Това можеше да се очаква след разпространените слухове, които ме свързваха с Джони Марконе – но все пак не ми беше приятно. Докато си мърморех под нос, потънал в подобни мрачни мисли, се сблъсках с една висока, красива жена, с тъмни коси и очи, пълни устни и дълги крака. Беше облечена в светло кафяви пола и жакет и изкрящо бяла блуза. Гарвановите и вежди се повдигнаха възмутено, преди да погледне към мен и очите й да блеснат приятелски. Хари, извика тя, и ни в усмивка. Повдигна се на пръсти и ме целуна по бузата. Чудесно е да те срещна тук. Прочистих си гърлото. Здравей, Сюзан, завладя ли още няколко вестника? Тя поклати глава. Все още не, но се надявам, че ще стане. След репортажите, които ми осигури миналата пролет, хората започнаха да гледат по-сериозно на моите материали. Тя спря за миг и си пое въздух. Движението на гърдите й беше много привлекателно. Виж, Хари, ако работиш отново за полицията и случайно можеш да ми кажеш какво става тези дни. Поклатих глава и се опитах да и се скарам. Мисля, че се бяхме разбрали. Аз не се меся в твоите дела, не го прави и ти. Тя се усмихна и докосна с пръст гърдите ми. Това въжеше само докато излизахме заедно. Тя ме огледа от главата до петите. Или ако започнем отново. Сюзан Родригес, не знаех, че освен журналист си и юрист. А ти ставаш лош, каза тя и се намръщи. Сериозно, Хари, още един репортаж като тази пролет. И кариерата ми е опечена. Да, но след миналата пролет от общината ме накараха да подпиша един тон декларации за неразгласяване. Нищо не мога да ти кажа за тези случаи. Добре да не казвай нищо, но ако ми посочиш, да кажем, едно подходящо място на улицата, където да застана и да направя няколко хубави снимки, аз ще бъда много. Тя се наведе и целуна врата ми. Много. Целувката се придвижи до ухото. Много благодарна. Преглътнах да си прочистя гърлото. След това отстъпих едно стъпало назад, по-далече от нея. Затворих за миг очи и се вслушах в бясното биене на сърцето ми. Съжалявам, не мога да направя това. О, Хари, колко си скучен. Тя протегна ръка и ме погали по косата. След това ми се усмихна, за да покаже, че не се сърди. Нека да излезем пак скоро. Вечеря? Чудесно, казах аз. Какво правиш тук толкова рано? Тя отметна глава и ме изгледа. Сделка ли предлагаш? Аз да ти кажа моето, а ти твоето? Разбира се, неофициално. Изръмжах. Сюзан, достатъчно. Тя въздъхна и поклати глава. Ще ти се обадя за вечеря, става ли? И тръгна надолу по стълбите покрай мен. Добре, казах аз. Добре нося доклад на Мърфи за въркулаците. Въркулаци, каза тя, и очите й светнаха. Те ли стоят зад убийствата лобо? Намръщих се. Без коментари. Фебере държи всичко в затъмнение. Не може да бъдат убити десетина души. И никой да не забележи, каза Сюзан лукаво. Аз наблюдавам градските морги. Боже, колко си романтична! Добре, твой ред е, казвай. Опитвам се да изкопча нещо от следователя на отдел Вътрешно разследване. Говори се, че упражняват натиск върху Мърфи и се опитват да я изхвърлят от специалния отдел. Намръщих се. И аз чух нещо такова. Но какво е интересно има в това за теб и за Ракейн? Най-успешният следовател на полицейското управление в областта на паранормалното да бъде изхвърлен. Дори хората да не го вярват, Мърфи върши много добра работа. Ако бъде уволнена и аз успея да покажа, че броят на мистериозните престъпления и необяснимите убийства се увеличава след нейното отстраняване, може би хората ще започнат да вярват на вестници като Аркейн. И на личности като Теб. Поклатих глава. Хората не искат повече да слушат за магия. Или за неща, изникващи от мрака. Повечето са щастливи, че не знаят. А когато някой бъде убит заради това, вдигнах рамене тогава се намесват хора като Мърфи и мен. Сюзан ме изгледа недоверчиво. Трябва ми нещо стабилно, Хари. Свидетелски показания, евентуално фотография. Не можеш да направиш снимка на нещо свръхестествено. Енергиите, които кръжат около него, са толкова силни, че ще разстроят фотоапарата. Освен това, създанието, с което се занимавам сега, е твърде опасно. Можеш да пострадаш. Ами ако снимам отдалече, настоя тя. С обектив? поклати глава. Не, Сюзан, не мога нищо да ти кажа. За твое и за мое добро. Тя сви усни. Добре, каза тя рязко и тръгна надолу по стълбите. Като че ли ми става навик да крия известен тип информация от хората. Не само моята работа и свобода бяха застрашени, но и работата на Мърфи. А сега изглеждаше, че и любовният ми живот, или каквото го заместваше, също беше под заплаха. Опитах се за момент да преценя какви са чувствата ми към Сюзан, но това беше безнадежно. Тя работеше като репортер за вестник Аркейн, жълт вестник, разпространяван главно в Чикаго. Най-често публикуваха заглавия като например, че Елвис Пресли и Джон Кенеди са забелязани да изпълняват дует в Атлантик Сити или нещо подобно, но от време на време Сюзан успяваше да напипа нещо от истинския свръхестествен мир – за който хората бяха напълно забравили в полза на науката. Тя беше много добра и абсолютно неудържима. Освен това беше очарователна, красива, духовита и изключително сексапилна. Нашите срещи често се превръщаха в дълги и страстни вечери, било от тях или при мен. Връзката ни траеше от доста време и никой от нас не се и опитваше да я дефинира. Предполагам, че и двамата се притеснявахме от подобно нещо, защото в такъв случай ще премислим, и ще си кажем, че не си струва. Продължих по стълбите и в ума ми цареше пълна бъркотия от окървавени трупове, диви зверове, сърдити бивши ученици и знойни тъмни очи. Има моменти, когато работата пречи на любовния ми живот. Но едно е сигурно в това няма никаква скука. Вратата на специалния отдел се отвори миг преди да стигна до нея и аз се заковах на място. Зад нея се появи агент Дентън от ФБР висок и строен в своя безупречен сив костюм. Той също спря и ме изгледа, задържайки вратата с една ръка. Под сивите му очи имаше турбички от умора, но те продължаваха пресметливо да оглеждат, а вените на челото му бяха подути от напрежение. Господин Дрезден, каза той и ми кимна. Агент Дентън, отговорих аз любезно, дори приятелски. Извинете ме, трябва да предам нещо на лейтенант Мърфи. Дентън се намръщи леко, след това погледна назад към стаята, преди да излезе в коридора и да затвори вратата след себе си. Може би сега не е най-подходящият момент да я видите, господин Дрезден. Погледнах към часовника на стената, който показваше 8 без 5. Тя искаше да й го донеса рано. Отстъпих настрани и се опитах да го заобиколя. Той опря длан на гърдите ми само толкова. Но беше як. Може би малко по-нисък от мен, но с много повече мускули не ме погледна в очите и заговори със спокоен глас. Вижте, Дрезден, това, което се случи с нощи, не изглеждаше добре. Но повярвайте ми, нямам нищо против лейтенант Мърфи. Тя е добър полицай и си върши работата. Обаче трябва да спазва правилата като всички останали. Ще го имам предвид, казах аз и тръгнах отново. Той продължи да натиска гърдите ми. В момента при нея има следовател от вътрешния отдел той вече е в лошо настроение заради досадните въпроси на някаква репортерка. Наистина ли искате да влезете вътре и да го принудите да започне да задава всякакви въпроси? Погледнах го намръщено. Той смъкна ръката си от гърдите ми. Въпреки това, не го заобиколих. Вие знаехте ли, че я разследват? Дентън вдигна рамене. Можеше да се очаква. Много от това, което се случи в миналото, е съмнително. Вие не вярвате, нали, Попитах го аз. Не вярвате, че съм магиосник? Не вярвате в свръхестественото? Дентън си оправи връзката. Не е важно в какво вярвам аз, господин Дрезден. Важното е, че повечето от местната измет вярва в тези неща. Това оказва влияние върху начина по който мислят и действат. Ако мога да използвам вашите съвети, за да разреша този случай, ще го направя, както всеки друг полицай. Погледнаме и добави. Аз самият съм убеден, че вие или сте неуравновесен, или сте много хитър шарлатанин. Не искам да ви обиждам. Не ме обиждате, казах кисело и посочих с глава към вратата. Колко дълго Мърфи ще е заета? Дентън вдигна рамене. Ако нямате нищо против, аз ще изнеса вашия доклад и ще го оставя на бюрото й. Може да слезете долу и да й се обадите по телефона. Нямам нищо против да помогна на един полицай. Замислих се за секунда, след което му подадох папката. Благодаря ви, агент Дентън. Фил, каза той. За секунда почти се засмя, но лицето му отново стана съсредоточено и напрегнато. Имате ли нещо против да хвърля един поглед? Поклатих глава. Надявам се поне, че харесвате фантастиката, Фил. Той отвори папката и се зачете в първата страница, без да променя изражението си известно време. Вдигна поглед към мен. Това не е сериозно. Беше мой ред да вдигна рамене. Не го отхвърляйте веднага. Помагал съм на Мърфи и преди. Прелисти останалите страници и изражението му ставаше все по-скептично. Ще, предам това на Мърфи от ваше име, господин Дрезден, каза той. Кимна ми и се обърна, за да влезе в специалния отдел. Хей, Фил, казах аз фамилиарно. Той се обърна към мен и повдигна въпросително вежди и двамата сме от един отбор, нали? И двамата търсим убиеца. Той кимна. Отговорих на неговото кимване и го попитах. Кое е това, което не искате да ми кажете? Той ме изгледа продължително, след това премигна бавно. Липсата на реакция го издаде. Не знам за какво говорите, господин Дрезден, каза той. Разбира се, че знаете, отговорих аз. Вие знаете нещо и не можете или не желаете да ми го кажете. Защо не сложите всичко на масата сега? Дентън огледа коридора надолу и нагоре и повтори с абсолютно същия тон. Не знам за какво говорите, господин Дрезден. Разбирате ли? Аз не разбирах, но не исках той да види това. Затова просто кимнах. Дентън ми отвърна и влезе в специалния отдел. Намръщих се, изненадан от неговото поведение. Изразът и реакцията му разкриваха повече от думите, но не бях сигурен какво точно. Освен онзи проблясък, който имах миналата нощ, беше ми трудно да го разчета. Някои хора са такива, умеят добре да пазят тайна както с езика на тялото, така и с езика на думите. Поклатих глава и слязох до обществения телефон на долния етаж, пуснах монетата и набрах номера на Мърфи. Мърфи, каза тя, Дентън ще ти донесе моя доклад. Не исках да влизам, докато при теб има хора от вътрешния отдел в тона на Мърфи прозвуча облегчение, леко, но доловимо. Благодаря ти, разбирам. Следователят е в твоя кабинет, нали? Да. Гласът на Мърфи беше неутрален, любезен, професионален и незаинтересован. Мърфи умееше при нужда да се държи като играч на покер. Ако имаш някакви въпроси, ще си бъда в офиса, казах аз. Дръж се, Мърф. Ще пипнем този тип. Чу се звукът на басов глас. Дентън, след това пляскането на папка върху бюрото на Мърфи. Тя му благодари, след това отново се обърна към мен. Много ти благодаря. Ще се запозная с него веднага. След това затвори телефона, оставих слушалката и разбрах, че съм леко разочарован, защото не можах да говоря с Мърфи и нямахме шанс да си разменим обичайните закачки. Това, че вече не мога просто да вляза в нейния кабинет, ме дразнеше и се чувствах вътрешно неразположен и напрегнат. Мразя политиката, но тя ни заобикаляше от всякъде и докато върху мен тежът и най-малките подозрения могат да причиня неприятности на Мърфи, само ако се навъртам наоколо. С тези мрачни мисли слязох по стълбите, излязох от зданието и се запътих към паркинга за посетители, където ме чакаше синята костенурка. Седнах в нея и тък му се приготвих да я накарам да се съживи, Чух приближаващи се стъпки. Утринното слънце блестеше в очите ми, но успях да разпозная клещвата фигура и големите уши на червенокосия млад агент на ФБР от местопрестъплението миналата нощ. Смъкнах прозореца, когато той се приближи до колата ми. Огледа се наоколо неспокойно и клекна до вратата, така че да не бъде забелязан. Здравейте, агент Харис, каза той. Роджер Харис. С какво мога да ви бъда полезен? агент Харис, искам да знам нещо, господин Дрезден. Можех да ви попитам миналата нощ, но не успях. Сега искам да ми кажете. Той се огледа отново като заек, преследван от лисици, и попита. Вие истински ли сте? Много хора ми задават същия въпрос, агент Харис, казах аз. Ще ви отговоря по същия начин. Опитайте и ще разберете. Той си прехапа устната и ме погледна за минута. След това Ким нарязко и поклати глава. Добре, каза той. Добре, мога ли да ви наема? Повдигнах вежди изненадано. Да ме наемете? За какво? Мисля, мисля, че знам нещо. Относно убийствата Лобо. Опитах се да накарам Дентън да проверим, но той каза, че нямало достатъчно доказателства. Никога няма да можем да ги проследим. Кого? Попитах аз внимателно. Само това ми трябваше – да ме забъркат в още една каша. От друга страна, като независимо лице, аз мога да надникна там, където полицията не може. Ако успея да измъкна нещо за Мърфи или открия убиеца и го спра с средства извън легалните канали, това съвсем не беше за изпускане. В Чикаго има една банда, започна Харис. Без майтап, попитах аз, като се направих на изненадан. Момчето не схвана това. Да, те самите се наричат уличните вълци имат много лоша репутация дори за този град. Даже истинските бандити ги избягват. Твърдят, че бандата притежава особени сили. Територията на уличните вълци е около 49-та Стрит Бич. Той ме изгледа напрегнато. Край университета, допълних аз, близо до парковете, където станаха убийствата миналия месец. Той закима като доволно кученце. Да, точно там. Разбирате ли за какво говоря? Разбирам, моето момче, разбирам. Казах и си потърках окото. Дентън не може да отиде там и за това ви прати да ме накарате аз да свърша тази работа. Той се изчерви толкова силно, че чак луничките му изчезнаха. Аз? Хеме! Не се притеснявайте, казах му аз. Не правите нищо лошо, а освен това се е наложило да станете прекалено рано тази сутрин и така нататък. Харис прехапа устната си и кимна. Да, Добре. Ще го направите ли? Въздъхнах. Предполагам, че не можете официално да ми платите хонорар. Това дори не беше въпрос, а само намек. Наистина. Официално вие сте съмнителен източник дори като консултант. Кимнах. Така си и мислех. Ще можете ли, господин Дрезден? Ще го направите ли? Съжалих дори преди да си отворя устата. Добре, казах аз. Ще проверя. Но в замяна на това искам цялата информация, която ФБР и Чикагската полиция имат за мен. Харис пребледня. Искате да ви копираме досието? Да, казах аз. Мога да го получа по силата на закона за достъп до информацията. Просто искам да си спестят почтенските разходи и времето. Оговаряме ли се? Боже мой! Дентън ще ме убие, ако разбере за това. Много мрази да се нарушават правилата. Продължи да си дъвче устните, докато останах с впечатлението, че ще ги отхапе. Имате предвид, че ги е нарушил, като ви е пратил при мен? Вдигнах аз рамене. Спокойно, момче. Това е моето условие. Лесно ще ми откриете телефонния номер, ако промените намерението си. Опитах се да запаля мотора на костенурката. Той се изкашля, изтропа и тръгна. Чудесно, каза той. Разбрахме се. И ми протегна ръката си. Стиснах я потвърждавайки сделката, и едновременно с това изпитах неприятно чувство. Хари се отдалечи от костенурката, колкото може по-бързо, продължавайки да се оглежда нервно. Това беше глупаво, Хари, си казах аз. Не биваше да се забъркваш в още нещо. Прав бях, но възможната полза оправдаваше риска. Можех да открия убийците, да ги спра и едновременно с това да открия в какво ме обвинява полицията това ще ми помогне да уредя нещата с Мърфи. Даже може да я измъкна от неприятностите, в които се е забъркала. Кораж, Хари, си казах. Трябва само да се огледаш около леговището на бандата. И ще ги попиташ дали наскоро не са убивали някого. Какво толкова? Глава 9. Само на една пресечка от 49-та стрит, Бич имаше изоставен автосервис от онези, които се намират само в най-лошите квартали на града. Постройката беше направена от гофрирани метални листове, заварени върху стоманен скелет, и корозията от дъжда и от влагата на езерото бе накарала ръждата да образува мехури и да се стича в локви по земята наоколо. От едната страна на сервиза имаше празно място, а от другата се издигаше нещо като вехтошарски магазин, където кратците и мошениците разменяха пистолетите и ножовете си за няколко долара, когато нещата не вървят добре за тях. Над сградата висеше изкривена табела, на която пишеше «Автосервис Пълнолуние». Паркирах костенурката на чекалестия паркинг само на няколко метра от мястото. Слава богу, не е прекалено видимо място или нещо подобно. Промърморих и завъртях ключа. Моторът угасна с особен виещ звук, придружаващ обичайното тракане. Излязох от колата, погледнах бегло по стройката и се запътих към нея. Пистолетът ми не беше умен, но носех стрелящата пръчка, защитната гривна и един пръстен на дясната си ръка, в който бях съсредоточил толкова енергия, колкото някой двойно поедър от мен би вложил в един удар. Чъкълът скърцаше под подметките ми и слабото есенно слънце блестеше в очите ми и хвърляше дълга сянка зад мен. Не ми беше ясно кого ще намеря вътре и дали въобще има някой. Младежите, които бях видял миналата нощ, заедно с тъмнокосата жена, изглеждаха по-скоро като група хлапета, облечени в имитации на кожени рокерски якета, и нямаха вид на хора, които могат да всеят страх сред останалите престъпници, както се говореше за уличните вълци. Но може би съществуваше някаква връзка. Не беше изключено от тъмнокосата да има нещо общо с тях, а също и с някои от младежите, които бях видял. Как ги нарече онзи турест младеж били? Алфа какви са тези алфа тогава, мотоциклетни гангстери, които тренират? Това ми звучеше направо смешно, поне на мен. Ами ако всички те са ликантропи, като тези, за които Боб ми разказа, ако те се обучават като младши членове на уличните вълци, докато станат достойни за тази банда, при положение, че въобще уличните вълци са ликантропи или въркулаци, а не най-обикновена банда рокери, може въобще да нямат нищо общо с Алфа. Завими се свят от всичките тези възможности. Беше по-добре постройката да е празна и да не трябва да се разправям с някого, с въркулаци или тям подобни. Исках само да огледам наоколо и евентуално да намеря някакви улики, които да занеса на Мърфи и на Дентън, за да се насочат по вярна следа. До голямата врата на сервиза, която се вдигаше нагоре, имаше по-малка, обикновена. Вратата на автосервиза беше заключена, опитах, но малката се отвори лесно и аз влязох в постройката. Нямаше никакви прозорци и единствената светлина идваше от вратата зад мен. Ехо, извиках аз в мрака. Огледах наоколо, но видях само тъмни форми и очертания, може би някаква кола под покривало и няколко подвижни шкафчета за инструменти. От едната страна се виждаше отражението на някакъв прозорец, който би могъл да бъде на офиса. Напреднах една крачка, примижах, и почаках очите ми да свикнат с тъмнината. Чух някакъв много тих шум, нещо като шумолене на дреха. По дяволите! Бръкнах в джоба на шлифера и стиснах стрелящата пръчка, след което се услушах. Чувах дишане в помещението, от многобройни източници, от всички страни. Имаше и леко стържене на подметки по бетонния пот. Не съм полицай, казах аз в мрака. Струваше ми се, че това е важно за тях. Казвам се Хари Дрезден искам да говоря с уличните вълци. В помещението настъпи мъртво мълчание. Никакво движение, никакво дишане. Нищо. Очаквах напрегнато и бях готов да хукна. Извади си ръцете от джобовете, каза един мъжки глас. Да ги виждам. Ние те знаем, магиоснико. Чували сме за теб. Ти работиш за полицията. Стара история, казах аз кисело. Сега съм с Джони Марконе. Не знаехте ли? чу се някакво ръмжене отзад. Как не? Това е историята на Марконе. Знаем истината за теб. По дяволите, бих искал полицаите да са поне толкова схватливи като тези тук. И аз съм чувал това онова за вас, отговорих аз. Не особено хубаво. Някои даже ви смятат за леко откачени. Чу се груб смях. А знаеш ли какво говорят за теб, Дрезден? Покажи си ръцете. Искам да ги виждам. Хайде! Чу се штракане от зареждането на пушка помпа. Преглътнах и пуснах бавно стрелящата пръчка, след което извадих внимателно ръцете си пред мен с дланите обърнати нагоре. Вкарах цялата си сила в защитната гривна и нейната предпазна енергия ме огради. Добре, казах аз. Сега излез напред, за да те видя. Не ти заповядваш тук, изръмжа мъжкият глас. А аз стиснах устни и поех въздух през носа. Искам само да поговоря с теб. За какво? Попита гласът. Опитах се да измисля нещо по-приемливо, но не ме бива много да лъжа. Затова им казах истината. Имаше няколко убийства последния месец. И още едно предишната нощ. За момент никой не ми отговори. Облизах си устните и продължих. Имаше фалшиви вълчи отпечатъци около труповете. Федералните мислят, че някой използва оръжие с вълчи зъби, за да разкъсва жертвите. Знаете ли нещо по въпроса? Около мен избухна буря от шепнене и приглушени гласове. Поне десетина може би. Даже повече. Усетих внезапно изтръпване в стомаха. Ако тези тук са убийците и са виновни за смъртните случаи миналия месец, здраво съм загазил. А ако са истински върколаци и могат да си променят формата и да се нахвърлят върху мен, преди да успея да изчезна, направо съм мъртъв, дори с защитната гривна потиснах един пристъп на паника и се насилих да не се обърна и да хукна. «Убийте го!» – извика някой отляво, женски глас с дълбок ръмжащ тон в него. Отговори и цял милкащ хор в мрака около мен. «Убийте го! Убийте го! Убийте го!» Напрегнах очи, за да проникна по-добре в мрака и можах да ги видя човешки силуети, които се движеха наоколо. Очите им блестяха като очите на куче, осветени от фарове. Около мен се въртяха мъже и жени, но не можех да определя възрастта им. По пода имаше постелки и възглавници, които те бяха разхвърлили при ставането си. Женският глас продължаваше да напява: Убийте го, убийте го, убийте го, а останалите дружно пригласяха. Въздухът се изпълни с някаква тежка енергия, чиято сила нарастваше с песента в диво и яростно течение. Точно пред мен, на не повече от 3 метра, стоеше едрата фигура на човека с пушката. Стига! Изръмжа той, обръщайки се към останалите в помещението. Виждах как тялото му реагира на нарастването на енергията и става по-напрегнато. Набийте го, хванете го по дяволите. Ако го изпуснете, тук ще гъмжи от полицай. Когато обърна главата си, аз се хвърлих към изхода, държейки лявата си длан, обърната към водача с пушката и направих щита си колкото се може по-твърд. Моето движение предизвика яростно виене от тълпата и те се хвърлиха към мен, сякаш бяха десетина същества, управлявани от един единствен ум. Пушката изтрещя и от блясъкът освети стаята, пълна с полуголи и голи мъже и жени с разкривени от ярост лица. Ударът се отрази в моя щит. Не беше достатъчно силен, за да го струши, но усетих нагряването на гривната и рамото ми се блъсна в стената. Залитнах за момент, загубил равновесие. Един от мъжете, як тип, с рамене, покрити с татуировки, застана между мен и вратата. Аз се втурнах към него и той разпери ръце, за да ме хване, допускайки, че ще се опитам да го заобиколя. Вместо това го ударих с всички сили с юмрук в носа. Не притежавам кой знае каква мощ да е вложа в удара, но когато към нея се прибави и кинетичната енергия, натрупана в пръстена, юмрукът ми се превръща в стенобойна града от кости и мускули и разплеска носа му в кървава пихтия, а самият той отхвърча на метър в страни. За миг изкочих през вратата и усетих топлината на слънцето по гърба си. Хукнах към костенурката и дългите ми крака бързо скъсяваха разстоянието до нея. «Спрете, спрете!» – крещеше водачът и аз хвърлих поглед през рамо към него, за да го видя. Беше възрастен мъж, и мазната му коса бе почнала да посивява. Той заби крака в рамката на вратата, обърнат навътре, с пушката напреки на тялото му и се опитваше да отблъсне хората, които искаха да излязат. Хвърлих се в колата и завъртях ключа в стартера. Моторът изви за трака, но не заработи. По дяволите! Ръцете ми трепереха, докато се опитвах да запаля колата, прилагайки всички трикове, които знаех, но едновременно с това наблюдавах, и вратата. Водачът на уличните вълци все още блъскаше по членове на бандата, които напираха да излязат. Те пищяха и виеха, но той ги избутваше назад и ги удряше с приклада като бесни кучета, при което мускулите на ръцете му се издуваха. Паркър изпищя една от тях, жената, която беше започнала песента, приканваща към убийство. «Пусни ме да мина!» Без никакво колебание той я повали на земята с приклада на пушката. Паркър обърна главата си към мен и аз срещнах погледа му. След кратко размиване, преодолях бариерата и надникнах вътре в него. Бях обзет от ярост, непреодолима жажда да се втурна на лов за месо. Исках да тичам и да убивам. Усещах силата на раменете и на ръцете си, грубата енергия на дивото бушуваше в мен и изостряше сетивата ми до животинска острота. Възприемах неговите емоции като мои собствени бяс, потиснат от строг контрол, океански вълни, които се блъскат в стена. Тази ярост бе насочена срещу мен, Дрезден, човекът, който бе навлязал в неговата територия, успорил авторитета му, разбунтувал неговите хора и застрашил ги открито. Виждах, че той е водачът на ликантропите, които наричаха себе си уличните вълци, мъже и жени сумове и души на диви зверове. А той самият остаряваше и не беше толкова силен, както някога. Други, като жената по-рано, бяха започнали да успорват неговия авторитет. Днешните събития можеха да го лишат от лидерството, а той нямаше да може да го преживее. Ако Паркър искаше да живее, аз трябваше да умра. Чисто и просто трябваше да ме убие, и то собственоръчно, за да докаже силата си пред глутницата. Това беше единственото, което го спря да ме захапе за гърлото в момента. Най-лошото беше, че не знаеше нищо за убийствата от миналия месец. След това моментът на погледа в душата му отмина. Паркър се вкамени. Той беше надникнал в мен по същия начин, както аз в него. Не знам какво е видял, когато е разкрил душата ми. Не искам и да знам какво има вътре в мен. Съвзех се преди него и завъртях отново ключа. Този път костенурката се съживи с кашлене и аз поех по улицата, завивайки рязко, преди да набера скорост, и да се отправя към центъра на града колкото може по-бързо. Треперех целият и раменете ми бяха толкова вдървени, че усещах напрежението чак в ключиците си. В главата ми все още кантеше ми песен «Убийте го! Убийте го! Убийте го!» Тези създания в автосервиза изглеждаха като човеци, но не бяха. Те ми изкараха ангелите. Докато чаках на едно кръстовище, внезапно бях обзет от ярост и ударих с ръка по волана. Глупако, Хари, си казах аз. Как може да си толкова тъп? Защо по дяволите се навря там? Нима не видя, че тези неандерталски чудаци бяха на косъм да те разкъсат на парчета. Погледнах я досано през прозореца и видях, че една възрастна дама в официален костюм ме наблюдава, като че ли съм полудял. Вероятно, точно така съм изглеждал. Отвърнах поглед от нея, поех дълбоко въздух и се опитах да се успокоя. След няколко пресечки отново бях в състояние да разсъждавам нормално. Паркър и уличните вълци нямаха отношение към убийствата от миналия месец. Това не ги правеше по-малко опасни. Те бяха ликантропи, като тези, за които Боб ми разказа, и виждах защо се страхуват от тях. Хора с души на зверове, те бяха толкова кръвожадни, че можеха да се превърнат в нещо съвсем нечовешко, без да се промени и една клетка в техните тела. Живееха в глутница. И Паркър беше техният водач. Бях поставил под въпрос превъзходството му по безсмислен и високомерен начин, и той не можеше да ме остави жив, ако не иска да бъде убит. Сега трябваше да се страхувам и от някого, който ще ме преследва, за да ме убие. На всичкото отгоре всичко това беше дошло съвсем gratis, без да ме отведе по някаква следа към истинския виновник за убийствата Лобо. Може би е добре да напусна града за известно време. Разсъждавах на тази тема, докато измина разстоянието между няколко пресечки, но поклатих глава. Няма да бягам. Сам си причиних този проблем и сам трябва да го реша. Ще остана, за да помогна на Мърфи да открия убиеца и да спаси няколко човешки живота, преди отново да изгрее пълната луна. Ако Паркър поиска да ме убие, ще разбере, че това не е толкова лесно с един истински магиосник. Стиснах решително волана. Ако се стигне до там, аз можех да го убия. Знаех, че мога. Технически паркър и неговите ликантропи не са хора. Първият закон на магията не убивай не се отнася до тях. Легално бих могъл да защитя употребата на смъртоносна магия пред Белия съвет. Аз самият ще бъда опасен за себе си, главно поради омразата, която ще изпитвам при прилагането на смъртоносната магия и необходимостта да използвам оръжие, съдържащо същността на живота и неговата енергия, за да сложа край на един живот. Магията не е само източник на енергия, като електричеството или нефта. Тя съдържа мощ, но и много други неща. В нея се корени всичко най-дълбоко и мощно в природата, в човешкото сърце и душа. Начините, по които аз я прилагам, са груби и примитивни в сравнение с най-чистите и форми. Има много повече магия в първото бръщолевене на едно бебе, отколкото в огнената буря, която един магиосник може да предизвика, и не вярвайте, ако някой ви каже друго. Магията извира от вашата сърцевина. Тя е част от вас. Не можете да произнесете заклинание, в което не вярвате. Не мога да приема, че убийството лежи дълбоко в моята същност. Въобще не искам да си помисля за тази част от мен, която изпитва дива радост, да набере цялата мощ и да я използва както си иска, пък всичко останало да върви по дяволите. В омразата в яда в страста, в егоизма и гордостта също има сила. Знам, че има едно мрачно кътче в мен, което ще изпита радост да приложи магията за убийство и за още нещо след това. Това е черната магия. Тя се използва лесно и е забавна. Като легото. Паркирах костенурката пред моя офис и си потърках очите. Не исках никого да убивам, но Паркър и неговата глутница едва ли ще ми предоставят някакъв избор. Може да се наложи да извърша доста убийства, ако искам да остана жив. Опитах се да не мисля в какво ще се превърна, ако оцелея. Ще изгоря този мост, когато се наложи да го премина. Исках да вляза в кабинета си и да поработя през всичките оставащи часове до края на деня. Ще почакам Мърфи да ми се обади и ще й кажа всичко, което знам. Ще си държа очите отворени, в случай, че Паркър или някой от неговата банда се появи. Нямаше какво повече да правя. И това беше предостатъчно. Изкачих се до офиса ми, отключих го и запалих лампите. Зад бюрото ми седеше Джони Марконе, джентълмена, облечен в официалния си тъмносин костюм. А до него стърчеше неговият Едър Бодигард, господин Хендрикс. Марконе ми се усмихна, но ъгълчетата на очите му не помръднаха. А, господин Дрезден. Чудесно. Трябва да поговорим.